Връщам се за теб, Гийом Мюсо. Израснах с книгите, намирайки си невидими приятели от страниците, които събираха прах и чието мирис още е по ръцете ми. Карлос Руис Зафон, сянката на вятъра. Пролог сега или никога. Никой не ви дава нищо. Трябва сами да си го вземете. Отказ от филма от другата страна на Мартин Скорсезе. Често се срещаме с съдбата си по пътищата, по които поемаме, за да я избегнем. Ла Фонтен. Представете си. Ню Йорк. Вълнението на Таймс Скуер. Викове, смях, музика. Миризма на пуканки, хот-дог, дим. Неонови светлини, гигантски екрани, осветени табели на фасадите на небостъргачи. Задръствания, таксита, полицейски сирени и клаксони. Тълпата, която те смазва и бута. Постоянен поток от туристи, съмнителни продавачи и обирджии. Вие сте като песъчинка в тази тълпа. Вие сте на 23 години. На тротуара, на 2 метра пред вас, се разхождат годеницата ви и най-добрият ви приятел. Тя се казва Мариса. Излизате заедно от първата година в гимназията и сватбата ви е предвидена за края на месеца. Джими се познавате още по-отдавна, отгледани сте заедно в един и същи работнически квартал в Южен Бостън. Тази вечер имате рожден ден. За да ви зарадват, те организираха тази малка разходка в Манхатън и вие дойдохте специално от Бостън с един стар разнебитен мустанг. Само на 23 години сте, но съществуването ви вече ви се струва форматирано и безнадеждно. Трябва да кажем, че при раждането ви не е имало много фей до люлката ви. Родителите ви са се трепали цял живот, но не е било достатъчно да ви платят образованието и след като сте завършил гимназия, сте започнал да работите по строежите, Джими. Ежедневието ви са торбите с цимент, скелетата, потенето и караниците на бригадира. Удоволствията ви? Да изпиете няколко бири след работа, да придружите Мариса в супермаркета, да играете боулинг с приятели 2 пъти в седмицата. Малко замаян, с вдигната глава, се оставяте на тълпата да ви води, хипнотизиран от светлините. На мигащите екрани вървят реклами за коли, които никога няма да карате, луксозни часовници, които струват 10 пъти повече от заплатата ви, дрехи, носени от възвишени жени, които никога няма да ви погледнат. Бъдещето ви? Брак без страст, 2 или 3 деца, ще работите само за да погасите ипотеката, използвана за закупуване на къща, която няма да ви хареса. Ще продължавате да играете на боулинг, да пиете бири, да искате Джими да променяте света, без реално да правите нещо за това. Вие сте само на 23 години, а вече живеете живот, който не ви подхожда. От доста време се чувствате различен от хората, които ви заобикалят. Не че презирате семейството или приятелите си. Това е нещо друго, унижението да си беден, което чувствате като постоянна обида. Това не засяга нито Мариса, нито Джими, на които им харесва да повтарят. Може да сме бедни, но поне сме щастливи. Но толкова ли е сигурно това? Как да вярваме, че животът не е различен от другата страна на бариерата? Все още се изкачвате по булеварда, анонимен сред неописуема тълпа. Джими и Мариса редовно се обръщат, за да ви кимнат, но вие нарочно се дистанцирате малко. От няколко месеца тайно си купувате книги. Оживен сте от все по-силното желание да се развивате и да надскочите основата, която ви е дала семейната среда. Моцарт и Бах заместиха рапа и соло на локмена ви. А на работа, въпреки сарказма на останалите работници, винаги преглеждате статиите в Нью Йорк Таймс през обедната почивка. Денят е към края си. Продължавате да наблюдавате уличния спектакъл. Млада двойка излиза от един луксозен хотел, смеейки се и сяда в луксозен кабриолет. Като извадени от модно списание, те имат бели зъби, лекота и елегантност в стил Нова Англия. Всичко, което вие никога няма да притежавате. В тази страна, където хората обичат да казват, че успехът зависи от самия теб, вие имате чувството, че не сте на мястото си. Често, в тишината на нощта, сте обмисляли една идея, да започнете от нулата, да зарежете всичко, за започнете отново да учите, за да грабнете своя дял от американската мечта. Но за да направите това трябва да скъсате с средата си, семейството си, годеницата си, приятелите си, а знаете много добре, че това е невъзможно. Наистина ли? Застанал на ъгъла на 50-та улица, стар амбулантен продавач на хот-дог включва радиото си, настроено на честота рок. Сега или никога на Елвис Пресли кънти силно по улицата. Сега или никога. Вървите по край будка за вестници, хвърляте поглед на първа страница от Нью Йорк Таймс.
За какво мислите точно в този момент? Защо е този малко налудничав облак? Някой ден на първа страница на този вестник ще има моя снимка. След 15 години аз ще бъда на тези страници. Кълна се. Давате ли си сметка за важността на това, което се каните да направите? Осъзнавате ли, че до смъртта си всяка нощ ще си мислите отново за този ден? Денят, в който зачертахте съществуването си. Денят, в който напуснахте тези, които ви обичат. Денят, в който трябваше всичко да изгубите с надеждата всичко да спечелите. Сега или никога. Погълнат от тълпата туристи, се възползвате от пауза в движението, за да пресечете огромния булевард. Нито Мариса, нито Джими ви видяха. Сега или никога. Точно след 30 секунди ще започнете най-голямото и най-странното предизвикателство. Да станете някой друг. Пролог 2. Краят на една любов. Аз те обичах, ти беше влюбен. Това не е едно и също. Отказ от филма Съседката на Франсуа Трюфо. 10 години по-късно. Малко кафене в Уест Сайд, между Бродвей и булевард Амстердам. Уютна и задушевна атмосфера. Удобни столове в тъмна кожа, а над тях дълъг хромиран и блестящ барплот. Леки аромат издъхна канела, ванилия и мед. Седнал сте срещу млада жена, облечена като стюардеса. Селин Паладино. Тя бърше с ръка в сълзите си, които се стичат от зелените й, изпъстрени с златни точици очи. Познавате я повече от година. Трансатлантическа любов, родила се на борда на самолета от Париж за Нью-Йорк, с който тя пътува на всеки 2 седмици. Случилото се с Селин е една любовна история, която не очаквахте. Невероятна любов на пръв поглед, която се превръща в еуфорично състояние и ви потапя в един непознат за вас свят. Логично трябва да сте най-щастливият човек. Но вие не сте обикновен човек. И вече знаете, че един ден ще я загубите. И този ден е днес. Защото, ако всеки момент, който отминава ви прави по-влюбен, той ви прави и по-уязвим, а вие отказвате да е така. Все още сте на етап, в който не знаете, че човек може да бъде чувствителен без да е раним. Освен това сте убеден, че любовната ви история се дължи само на недоразумение. Ако Селин ви обича, той е, защото не ви познава истински. Един ден ще си отвори очите и ще разбере каква е истинската ви същност. Гаден, амбициозен тип. Но това не е най-важното. Най-важното е този вътрешен глас, който постоянно ви повтаря. Ако обичате Селин, трябва да я напуснете, защото тя е в опасност с вас. Откъде идва това предчувствие? Не знаете, но то така ви е завладяло, че сте длъжен да го приемете насериозно. Виждате Селин за последен път. Сълзи капят върху шоколадовата торта. Когато тя влезе в това кафене, където имахте навика да се срещате, беше толкова сияеща, толкова щастлива да ви съобщи, че се е преместила в офиса на Air France в Манхатън. Най-после ще можем да живеем заедно, да имаме дете. Изведнъж, станахте много сдържан. Да живеете заедно? Още не сте готов. Дете, давате и цял куп причини да нямате такова. Край на сексуалното желание, отговорности, досадата ви, че майчинството ще се превърне в най-значимата ценност. Тя понесе шока. Последва смазваща тишина, през която тя стои неподвижно. Това вече е прекалено. Не можете повече да понасяте отчаянието й, ще станете, ще я прегърнете, но коварният глас не спира да повтаря. Ако останеш с Селин, тя ще умре. Затова отбягвате погледа й, за да наблюдавате забързаните под дъжда минувачи, без да ги виждате. Това краят ли е? Попита тя, ставайки. Тъй като не смеете да й отговорите, само потвърждавате скимане. 15 дни по-късно се връщате в това кафе. Един от сервитьорите ви подава плик и вие разпознавате красивия почерк на Селин. Устоявате на желанието да го отворите. Просто се прибирате у вас, съмнявайки се в качествата си да се оправите с тази огромна бъркотия. После събирате в кашон малкото неща, които е оставила у вас или които още ви напомнят за нея. Няколко дрехи, туалетна чантичка, парфюм Кашарел, страница от Божествена красавица, сборник с поеми на Арагон, компакт диск на Нина Симон, репродукция на Модилиани, американски афиш на филма Сърце през зимата, гребен с черупки от костенурка, японски чайник, последното и писмо, което не сте отворил. Излизате от малкото си жилище на улица Гринуич Вилич, точно зад Нью-Йоркския университет. Хвърляте кашона в кофата за буклук на отсрещния тротуар, демонстрирайки безразличен вид. Обаче, посред нощ,
Излизате в студа, за да си вземете писмото. Никога няма да го отворите, но винаги ще го пазите като илюзия за присъствието й. Това е доказателство, може би, че сте един гаден тип. После ще минат години. Една, две, пет години. Ще се изкачите по социалната стълба, за която мечтаете. Слава, спортни коли, пътувания в първа класа, манекенки в леглото ви, физиономията ви по телевизията. С времето, ще се накарате да вярвате, че сте забравил Селин. Но без нея винаги ще се чувствате сам. Първа част – бягство. Едно. Днешният ден. Истинските ни врагове са в нас самите. Босюе, Манхатън. Събота 31 октомври 2007 година. 7.59. 57. Итано Итакър се възползваше от своите три последни секунди сън на борда на луксозната си яхта, привързана по крайбрежието на Хъдсън. Той е заспал дълбоко, носейки се в мъглата в страната на сънищата, която се кани да напусне, за да изживее един кошмарен ден. 7.59. 58. Повече от 2 секунди. В този момент още нищо не е започнало от това странно пътуване, което ще го отведе в сърцето на мистерията и страданието. Тайно и самотно поклонение, което едновременно ще го смачка и ще го възроди, но и ще го изправи пред най-големите му страхове, най-дълбоките му съжаления, най-безумните му надежди. Знаете ли със сигурност какво носите в себе си? И ако не, какво бихте дали, за да се опознаете истински? 7.59. 59. Последна секунда преди събуждането. Последна секунда преди събуждането. А ако всички ние търсим нещо, което вече притежаваме? 8.00. Сепване. Итан заопипва слепешката няколко секунди, за да спре усилващия се звук на будилника. Обикновено, той го стимулираше, но днес го дразнеше. Трудно се разбуди, почувства се трескав, без дъх, като след силно натоварване. Гърлото му беше пресъхнало като на човек, който не е пил нищо от няколко дни. Повръщаше му се и остра болка го вдървяваше от главата до краката. Опита се да отвори очи, но се наложи да се откаже. Клепачите му сякаш бяха зашити, главата му щеше да се пръсне и един невидим свредел пробиваше методично черепа му. За каква ли злоупотреба си плащаше организмът му? Опита се да успокои тахикардията си и с нечовешко усилие отвори клепачите си. Приятна светлина влизаше през прозорците на малката яхта, подчертавайки яркия тон на дървената дограма. Обширна, удобна, кабината заемаше цялата дължина на яхтата. Смесица от дизайн и технология, декорацията издаваше лукс, кралски размер легло, последен писък на модата инсталация хай-тек, мебели с изчистени линии. Легнал свит в края на леглото, Итан малко по малко се събуждаше, когато усети някой до себе си. Обърна се рязко и примигна. Жена. Точно така. Тя беше увита в сатенените чершафи, излагайки на показ само едно голо рамо, изпъстрено с дискретни лунички. Итан се наведе над нея и откри удължено лице с нежни черти, отчасти закрити от дълги, кафяво-червени кичури, падащи на вълни на възглавницата. Познавам ли я? Измъчван от силна мигрена, той се опита да си спомни коя е тази жена и при какви обстоятелства е попаднала в леглото му, но... Нищо. В главата му имаше само празнота. Паметта му наподобяваше информатична програма, която отказва да зареди исканата информация. Малко объркан, Итан удвои усилията си. Спомняше си, че си беше тръгнал от работа в началото на вечерта, после беше отишъл да пие нещо в Социалиста, новият модерен бар на Уест Стрит. В тази обстановка Куба Либре, която напомняше Хавана през 40-те, беше изпил едно мохито, после второ, после трето. И после. После нищо. Напразно се концентрираше. С досада установи, че нямаше никакъв спомен за предната вечер. По дяволите? За момент се поколеба дали да събуди заспалата красавица с надеждата, че тя ще опресни паметта му, но бързо се отказа, за да избегне вероятно бурен разговор. Измъкна се от леглото безшумно и с нерешителна крачка се отправи по коридора към банята. Душ кабината беше тапицирана с екзотичен дървен материал, украсена и подредена като сауна. Той нагласи кранчето в позиция пара и гореща, влажна пара почти веднага нахлу в стъклената кабина. Той се хвана за главата и започна да разтрива слепоочията си. Не се паникьосвай. Тази история с загубата на памет го беше дестабилизирала. Мразеше идеята да загуби контрол над себе си.
Да бъде отговорен, да се опитва да контролира живота си. Ето какво повтаряше в книгите, конференциите и телевизионните предавания. Правете каквото казвам, а не каквото правя. Малко по малко паниката изчезна. Имайки предвид махмурлука си, не беше нужно да е медиум, за да възстанови сценария от предната вечер. Той просто беше обикалял по баровете, това е. Една обилно полята вечер, може би подправена с малко бял прах. А това момиче, манекенка, която беше срещнал в някой бар и която беше свалял, докато не е бил прекалено пиян. Погледна часовника си, притесни се от късния час и за мен и горещата пара с струя ледена вода, надявайки се, без много да вярва в това обаче, че този термичен шок ще му възвърне спомените. Когато се върна в спалнята, Итан установи, че мистериозната непозната още спеше дълбоко. Той остана за момент неподвижен, очарован от контраста между бялата й кожа и медните отблясъци по косата й. Докато се забърсваше, оглеждаше женските дрехи, разхвърляни по пода, бельо Виктория Сикрет, черна, дълбоко изрязана рокля Долче и Габана, чифт обувки Джимичо, украсени с кристали. Само изискани неща. Нещо определено не се връзваше, това момиче беше прекалено хубаво и изискано, за да не си спомня, че я е свалял. На фотоила Итан намери торбичка с монограм, която изпълняваше роля на дамска чантичка. Без срам, той провери съдържанието й. Нямаше нито лична карта, нито шофьорска книжка, които да му разяснят кое е спящото момиче. Само чифт слънчеви очила, подриера, две банкноти от по 100 долара, малък сгънат плик, който може да е съдържал кокаин. Той затвори чантичката обезпокоен. Ами ако това момиче е на повикване? Итан беше принуден да предвиди и тази възможност. Не че се съмняваше в способността си да съблазнява. Знаеше как да бъде убедителен с жените, но не и когато беше много пиян, не и в 4 сутринта, не и да не си спомня абсолютно нищо. Макар че, откакто беше станал известен, откакто го даваха по телевизията и живееше на яхта като милионер, нямаше нужда да се напряга, за да съблазни някой. Това беше една от добрите страни на известността и той го знаеше, но понякога беше и малко тъжно. При всички случаи, ако тази жена работеше на повикване, трябваше да й плати. Но каква беше цената за тази услуга? 1000 долара? 5000? 10 000? Изобщо не знаеше нищо за това. Накрая избра нещо средно и пъхна в един плик 4 банкноти по 500 долара. Сложи го на видно място на нощното шкафче. Признаваше, че не постъпва много правилно, но какво да се прави? Такъв беше животът. Вече от няколко години нямаше време за обяснения с жените. Преди имаше един такъв човек. Някой наистина различен. Но това беше много отдавна. Прогони от ума си лицето на тази жена. Защо точно днес се сещаше за нея, след като беше обърнал страницата от години? Отново погледна часовника и се качи на горната палуба, убеден, че лесно се е отървал от тази неприятна история. С коженото си канапе в кремав цвят и панорамните си стъкла, салонът беше като останалите стаи на яхтата, елегантен и изпълнен със светлина. До трапезария от естествен дъб и лакирано стъкло беше оборудвана кухня с семпли и функционални линии. Итан взе един флакон туалетна вода, който стоеше между снимката му с Барак Обама и друга с Хилари Клинтон. Напръска се с този лосион с мъжки аромат на тютюн и кожа. Той приемаше мъжествената си страна и отхвърляше настоящата тенденция на някои мъже да претендират на всяка цена за женствената страна на тяхната личност. Всичко това са глупости. Тази сутрин щеше да участва във важно предаване по NBC. Следователно трябваше да бъде безупречен, верен на представата, която търпеливо беше изградил за себе си, човечен терапевт, изпълнен със състрадание, сериозен в практиката си, но изглеждащ готино, нещо като смесица от Фройд, майка Тереза и Джордж Клуни. Отвори гардероба си, за да вземе любимия си костюм, Прада, вълна и коприна, към който добави риза Оксфорд и чифт Сантони. Никога не излиза из дрехи, струващи по-малко от 4000 долара. Това беше правилото, ако искаше да е добре облечен. Пред огледалото закопча едно копче от сакото си, съвет на Том Форд, за да изглежда с 10 кг по-малко, и си придаде небрежен вид, както онзи, който имаше миналата година, когато позираше за списание Vogue, посветено на известните личности в Нью-Йорк. От колекцията си часовници взе един модел Хемптън и приключи с аксесуарите, добавяйки един чадър Бърбери. Дълбоко в себе си знаеше,
че целият този лукс не означаваше нищо и беше дори малко смешен. Но се намираше в Манхатън. Трябваше добре да се грижи за опаковката, тъй като, в днешно време, всичко се свеждаше в крайна сметка до външния вид. В кухнята изяде половин геврек преди да излезе на външния мост, където силен вятър, духащ в Нью-Йоркския залив, го разроши. Сложи си слънчеви очила, леки и ергономични, после се наслади за момент на започващия ден. Малкото пристанище на Нордколф беше място, за чието съществуване много хора не знаеха. На две крачки от Батъри парк и Котенула, то беше малко, приятно място, в сърцето на града. Заобиколено от четири гранитни, стъклени кули, яхтеното пристанище на световния финансов център гледаше към елегантен площад, доминиран от впечатляващ стъклен покрив, подслоняващ зимна градина, където растяха големи палми. С iPod на ушите, спортен екип по последна мода, група бегачи приключваха обиколката си, гледайки към Елис Айсланд и статуята на свободата. Итан запали цигара, просто за да ги предизвика, търкайки ръце една в друга, за да се стопли. Духаше силен вятър, но той обичаше тези първи есенни разхлаждания. Вдигайки очи към небето, забеляза самотна дива патица, която летеше много ниско. Той изтълкува това като знак за късмет. Този ден беше започнал странно, това е вярно, но сега се чувстваше изпълнен с енергия, готов да се изправи срещу живота. Днес щеше да бъде голям ден. Добър ден, господин Уитакър, поздрави го пазачът на пристанището, когато се появи на малкия паркинг. Но Итан не му отговори. Замръзнал пред колата си, последен модел купе Мазерати, черна, посребрена състезателна кола, движеща се като котка, той констатира с мъка размера на щетите. Решетката беше смачкана, лявата предница очукана, една от джантите повредена и вратата дълбоко отраскана. Не може да е истина. Не си спомняше да е претърпял дори и малък инцидент. Последният път, когато използва колата, карусерията блестеше в хиляди светлинки, рисувайки линии в перфектен преливащ ефект. За момент отново стана нервен. Нещо сериозно се беше случило тази нощ. Нещо, за което той нямаше никакъв спомен. Не, безпокоиш се за нищо, както обикновено. Бил си пиян и вероятно си е ударил в парапет. Това е всичко. Ще закара колата на ремонт още в понеделник и ще си я вземе като нова. Ще му струва десетина хиляди долара, но парите не са проблем. Итан отключи вратите на купето, настани се на волана и се озова сгушен в успокояваща скъпоценна кутия, направена от скъп дървен материал и италианска кожа с леки шевове. За момент нежната миризма на лукс сякаш го успокои, но това чувство не продължи дълго. Тогава съжали, че не беше събудил младата червенокоса жена, заспала до него. Като помисли добре, тя беше единственият човек, който можеше да му каже какво се беше случило предната нощ. Итан се поколеба за момент дали да не обърне и да се върне на яхтата, но се отказа. Имаше ли наистина желание да знае? Не беше много сигурен в това. Това беше вече минало и от 15 години се беше научил да не се затормозява с миналото. Включи двигателя и се канеше да напусне паркинга, когато една неясна картина премина през ума му, последвана от една безумна мисъл. Младата жена с кестеняви кичури. А ако беше мъртва? Не, това беше абсурдно. Защо мислеше за това? Тази сутрин си спомняше, че ясно усети нежния и топъл дъх от дишането й. Беше почти сигурен в това. Почти сигурен, но не напълно. Стисна ръка в юмрук и го стовари върху волана. Говориш глупости? Ето, че отново го обземаше параноята. Един недостатък, който се беше появил в него заедно с успеха и парите. Недостатък, подхранван от страха да не изгуби за миг всичко, което беше спечелил за 15 години. Спри да си вгорчаваш живота с тези теории. Тази заповед му подейства като електрошок и Итан почти веднага прогони лошите си мисли и нервността си. Този път напусна паркинга и ускори бясно само за удоволствието да чува рева на 400 конски сили на мотора V8. Днес щеше да бъде един хубав ден. Беше сигурен в това. Един голям ден. Един луд ден. Две. Забързаният мъж. Знам много добре от какво бягам, но не и какво търся. Монтен, Манхатън. Събота 31 октомври, 8.53. Акордите на китарата на Джими Хендрикс, отлично пресъздадени от 11-те високоговорители в колата, заглушиха тихата и успокояваща мелодия на мотора.
Натиснал до край педала на гъста, Итан премина бързо през бизнес квартала, толкова оживен през седмицата, но почти безлюден в тази съботна сутрин, преди да се отправи към Мидтаун. Не му отне много да си възвърне увереността. Скоростта, синьото небе, слънчевите лъчи, които се отразяваха на стъклените фасади на небостъргачите, всичко допринасяше за превъзнасянето на Ню Йорк. А Итан обожаваше Ню Йорк. Градът, в който човек се чувства у дома си, когато е от никъде. Тази сутрин обаче нещо не беше съвсем наред. Всичко изглеждаше като изкуствен кинодекор, сякаш това не беше обичайният Ню Йорк. Той свъ си вежди, погледна пешеходците, колите, жилищните сгради, без да открие някаква аномалия. Той завъртя нервно копчето на радиото, за да намери местна радиостанция. Хиляди таксиметрови шофьори спряха работа тази сутрин в Манхатън за 48 часа, за да протестират срещу общинския проект за задължително поставяне на GPS навигатори и терминали за банкови карти. Ето какво липсваше в декора и улесняваше движението – такситата. Лишен от тези легендарни, жълти коли, Манхатън сякаш беше загубил част от своята идентичност. Засягане на личния живот според шофьорите, които се страхуват, че тази система, освен високата и цена, няма да позволи на властите да следят придвижванията им. Според ТСЛ, тази стачка ще бъде много подкрепена, с участие от около 100%, причинявайки сериозни проблеми. Опашките вече стигат до летищата Кенеди и Нюарк, както и до спирка Пенсилвания. Итан погледна часовника на таблото в колата и направи гримаса. Имаше среща за предаване на живо на известното сутрешно шоу Събота в Америка. Това беше предаване за пример, гледано всяко начало на уикенда от повече от 6 милиона зрители. Всеки път като участваше в него, продажбите на книгите и DVD-тата му се покачваха страшно много и списъкът на чакащи за стажовете и конференциите му се удължаваше с няколко седмици. Той беше станал медийна звезда преди 3 години, почти за един ден. Макар и да го наричаха понякога доктор, Итан не беше лекар. Имаше намерение да следва медицина в Сиатъл, но след 4 години в университета беше разбрал, че се е заблудил. Училищата по медицина бяха много скъпи, а обучението прекалено дълго. Впрочем, болничният свят не го интересуваше. Не се виждаше и като обикновен общо практикуващ лекар, вечно лекуващ хреми и главоболия. От друга страна, това, което го привличаше, беше всичко, свързано малко или много с психологията. Много бързо си беше дал сметка, че е многословен и че има превъзходство над другите. Защо да не използва таланта си за това, което го вълнуваше наистина, меандрите на човешкия дух? Но тъй като беше прагматичен и искаше да успее в живота, потърси ниша във времето. Думите започнаха да процъфтяват в книгите му и медиите. Личностно развитие, уроци за щастието, как да живеем по-добре, самоуважение, просперитет. Той разбра, че в тази просперираща област има възможност, която трябва да сграбчи. Затова заряза следването си и отвори кабинет по психотерапия на края на Morningside Heights и East Harlem. Години наред той лекуваше известни личности, страдащи от депресия, пристрастявания, артрит и болки в костите. Поглеждайки назад, той си даваше сметка колко е бил важен за него този период. Благодарение на тази клиентела от квартала се беше формирал малко по малко, допълвайки познанията си по психология, изяждайки куп книги и дори присъствайки на много семинари на псевдо, духовни водачи, треньори по живота и други гурута по личностно развитие. Изхождайки от тези елементи, заучени от различни източници, той беше създал собствен метод, който се основаваше на сбор от изпитани или иновативни техники, позитивно мислене, поведенческа терапия, релаксираща терапия, игра на роли, театър, психодрама 1, светлинна терапия, акупунктура, емоционална комуникация. Той беше един от първите в Манхатън, който предложи метода разходка и разговор, представляващ предразполагане на пациентите да говорят, докато се разхождат из алеите на Сентрал Парк. Какво като това лечение не се базираше на солидни научни основи, от момента, в който една техника даваше резултати с някои хора, защо да се лишава от използването й? 4 години по-рано животът му се беше преобърнал по странен начин. Една вечер, в часа за затваряне на кабинета си, беше дошла тайнствена клиентка, придружена от момче на около 10 години. Въпреки слънчевите си очила и копринения шал, който покриваше косата й, Итан веднага беше разпознал Лорета Краун,
продуцентка и аниматорка на известното ток-шоу, което носеше името й. Как тази афроамериканка, смятана за една от най-богатите и най-влиятелните жени на шоу-бизнеса, беше дошла в неговия скромен кабинет в Харлем? Отговорът се състоеше от две думи – нейната чистачка. Няколко месеца по-рано Итан беше облекчил хроничната й мигрена, благодарение на 3 сеанса акупунктура, и тя беше разказала за това на хората около нея. Информацията беше достигнала и до ушите на шефката й. Всъщност, Лорета водеше сина си на консултация, който страдаше от травматична невроза след бруталната смърт на баща си, случила се 2 години по-рано, при трагични обстоятелства. По време на разходка с кораб бащата беше отстъпил пред молбата на сина си, който искаше да подържи руля няколко минути. Той се беше възползвал от това, за да нагласи обема на платната. Загубил равновесие от един порив на вятъра, бащата беше паднал внезапно в морето, а момчето, не знаейки какво да прави, за да спре платноходката, беше скочило в ледените води на Атлантическия океан. 1 час по-късно спасителите бяха намерили само един оцелял. След този ужасен инцидент момчето преминаваше през криза на вина, водейки до фази на страх, кошмари и завладяващи спомени, които го връщаха отново към драмата. Когато Итан се срещна с него, той страдаше от безсъние и беше раздразнителен, неспособен да се концентрира и не беше ходил на училище от месеци. Лорета Краун беше водила сина си при най-известните психолози на източния бряг, но нито антидепресантите, нито бета-блокерите, нито хипнозата бяха успели да го освободят от притесненията му. Итан беше проявил интуиция и имаше късмет. Няколкото сеанса с движение на очите 2, които беше провел, бяха помогнали на детето да преживее отново този травматичен епизод, реорганизирайки паметта му, за да позволи на мозъка му да понесе трагедията, която беше преживял. След като синът ти беше вече вън от опасност, Лорета Краун се беше почувствала длъжна на Итан. Тя го беше подтикнала да напише книга за опита си като терапевт, а по-късно го покани в предаването си. Откакто беше на екран, вече почти 20 години, кралицата на ток-шоуто беше станала истинска институция. Лорета водеше предаването си, излъчвано от над 150 местни синдикални канала. В дните с най-много гледания, зрителите й надминаваха 15 милиона, от които 80% жени. Като един Лари Кинг, Лорета беше икона на популярната култура и се радваше на значително влияние над милионите си зрителки. След като беше препоръчала книгата на Итан в предаването си, тя започна да се продава като топъл хляб. После младият терапевт се беше възползвал от поканите за участие в други предавания по радиото и телевизията. В крайна сметка, след 6 месеца, той стана неизбежен гост в телевизионните предавания, които разглеждаха теми, свързани с психологията. Итан сграбчи възможността и днес беше начало на малка финансова империя. Вече раздаваше знанията си под формата на книги, конференции, извънредно скъпи стажове, уебсайтове, буб, аудиокниги, дзен календари, CD за релаксация. Наскоро, няколко университета дори му бяха предложили да преподава часове по щастие, модерна дисциплина в много факултети, откакто младият психолог Тал Бен Шакар беше развил тази тема в лекционните зали на университета в Харвард. От екрана, Итан вдъхваше доверие. Имаше хубаво излъчване, увереност, но не и арогантност. Никога не се представяше като духовен гуру, което го превръщаше в човек, на който може да се има доверие. Речта му беше обиграна, изпълнена с смисъл, добре пригодена към епохата ни, изпълнена с съмнения. Той подканваше хората да се лекуват сами, без сложната психоанализа, нито антидепресанти, макар самият той да беше привърженик на Прозак. Той превъзнасяше простия начин на живот, дистанциран от материалните маловажни неща, макар самият той да живееше в лукс и парадираше с него, той поставяше акцента върху семейството, приятелството, социалните взаимоотношения, докато самият той живееше като самотник. Правете това, което ви казвам. Итан намали преди да поеме по Бродвей. Въпреки късния час, искаше да заобиколи по Таймс Скуер, последно разчистване на сметки с миналото си. Защото вече станаха 15 години, 15 години ден след ден, откакто една есенна вечер беше напуснал стария си живот с надеждата да остане някой друг. Той спря пред Марио, даде ключовете на служителя, който да паркира колата, но вместо да влезе в хотела, той пресече булеварда. Таймс Скуер беше почти пуст. В средата на улицата група пийнали японци се забавляваха,
правейки си снимки, викайки смешноята, припомняйки си любимия си телевизионен сериал. Итан запали цигара. Машината за вестници още стоеше на същото място, както в спомена му. Той пусна монета и си взе днешен Нью Йорк Таймс. Разгърна вестника, за да извади книжката «Изкуство и култура», където снимката му беше на първа страница под заглавието. Психологът, който очарова Америка. В началото книжката беше предвидена за следващата седмица, но благодарение на връзките си Итан беше успял да придвижи издаването, за да отбележи този странен рожден ден, за който само той знаеше. Прегледа статията по диагонал, беше по-скоро хвалебствена и звучеше като посвещение. Стисна ръка в юмрук и го стовари върху металната кабина на един обществен телефон. Ето, той беше успял. Беше спазил обещанието си, на първа страница на Нью Йорк Таймс за 15 години. Беше достигнал върха, тръгвайки от нищото и както казваха местните хора, това, което си направил в Нью Йорк, можеш да го направиш където и да е. На другата страна на улицата двама работника заместваха стъкло на витрината на Virgin Megastore. Гледайки ги, Итан си припомни времето преди 15 години, когато работеше по строежите Джими. Може би за пръв път се замисли за изминатия път. Същата тази улица я беше пресичал преди 15 години. 15 метра, за да мине от другата страна, 15 години, за да достигне до славата. В главата му нахлуваха спомени, но той ги прогони. Разбира се, за да стигне до тук беше пожертвал всичко и се беше изолирал напълно, но си струваше. Гледайки движението, което отиваше на юг, той почувства мъничко меланхолия. Все пак не беше ли малко странно, че няма с кого да сподели този успех? За секунда през ума му премина видение, зелените очи на Селин, които го гледаха. Тя примигна и картината изчезна. Итан получи внезапно сърцебиене, последвано от брутално усещане за безпомощност. Не, вземи се в ръце. Животът е хубав. Имаш всичко, което желаеш. И знаеш много добре, че човек винаги е сам. В наистина гадните моменти в живота, човек винаги е сам. Винаги си сам, когато любовта си отиде, съвсем сам, когато ченгетата дойдат в ранни зори, съвсем сам пред лекаря, който ти съобщава, че имаш рак, съвсем сам, когато умираш. Той се опита да прогони тези черни мисли. За да прогони типичната депресия, характерна за големите успехи, трябваше на всяка цена да се съсредоточи върху друго предизвикателство в следващите години. Замисли се за момент, може би политиката. Вече му се бяха обаждали да се присъедини към общинския екип. Ако се отдадеше изцяло на това, можеше дори да стане кмет на Ню Йорк. Не на наближаващите избори, а на последващите, след 8 години. Ето за какво мислеше, когато Блекбърито му извибрира в джоба му. Беше продуцентката на NBC, която се безпокоеше от закъснението му. Итан измина пеша пътя край няколкото сгради, които го деляха от Рокфелер Център. Вървайки по Пето Авеню, той сви между номера 49 и 50 и продължи по протежението на Чанел Гарденс, светната градина, която водеше към Тауър Плаза. Вятърът караше знамената да плющят и разваляше перфектната хармония на струите вода. По изключение, предаването тази сутрин не се записваше в студиото на Ге Билдинг, а на открито и пред публика, на известния площад, на две крачки от пързалката, под искрящия поглед на бронзовия Прометей. Итан имаше време само за грим, преди да бъде поканен на сцената от Маделин Дивайн, звездата от сутрешните новини. Интервюто му трябваше да продължи 5 минути, вместено между парче от концерт на Джеймс Блънт и разследване на мистериозното изчезване на Алисън Харисън, сярната наследница, известна с разюздания си начин на живот. Край на рекламната пауза. Наживо след 30 секунди. Облечена в стегнат пастелен костюм, Маделин Дивайн препрочиташе листите си за последен път. Тя имаше лице на кукла, порцеланови зъби и руди коси, събрани в кок. Една гримьорка приключи с освежаването на тена и една много привлекателна водеща съобщи. Следващият наш гост е акцентирал в речта си на емоционалната интелигентност и самоуважението. Съветите му ни помагат да преминем през трудните периоди и да се радваме на живота. Книгите му са получили много награди и обещават да ни разкрият неподозирани страни на нашата личност. Дами и господа, моля да посрещнете Итан Уитакър. Итан седна на стола под аплодисментите на публиката. Не беше лесно да си след Джеймс Блънт, но той щеше да им покаже номера с обичайния си чар.
Сцената на събота в Америка беше гостоприемна с чашите димящо кафе, поставени пред всеки гост и с голямата кошница сладкиши и плодове, които създаваха илюзията, че закусваш с приятели. Мадалин Дивайн започна разговора с приятелски тон. Излъчвано в много гледаемо време, предаването беше предварително договорено и Итан знаеше, че няма да има въпроси и уловка. Основното беше да изглежда достатъчно убедителен и да се усмихва. Той се отпусна и свали гарда, започвайки добре обигран разговор. Водеща, в книгите и конференциите си често наблягате на нуждата да възприемем позитивно отношение към живота. Итан, така е. Всички имаме интерес да прогоним негативните мисли, да виждаме по-скоро чашата наполовина пълна, отколкото наполовина празна. За да успеем, трябва да се отървем от предразсъдъците, които имаме за себе си и които ни пречат да се развиваме. Да премахнем съмнението от ума ни. Да не мислим повече за аз бих искал, а да мислим за аз искам. Да не мислим повече за аз бих могъл, а да мислим за аз мога. Повтаряйки през цялото време едни и същи фрази, Итан се чувстваше като вулгарен автомат. Водещата, не трябва да смесваме удоволствие и щастие, нали така? Итан, така е, търсенето на обикновено удоволствие не води до трайно щастие. Истинското щастие се създава, когато се обърнеш към другия, когато дадеш всичко от себе си в една продължителна връзка, ангажирайки се с приятелство и любов, участвайки в доброволни действия. Индивидуализмът е една илюзия. Само като допринасяме за благосъстоянието на другите, ще имаме шанс да постигнем собственото си благосъстояние. Толкова красиви думи, които никога не прилагаше за себе си. Ах, беше лесно да играе на учител и да ради тези перли мъдрост, но съвсем друга работа беше да ги прилага на практика в живота си. Итан, живеем в все по-богато общество, но не и задължително по-щастливо. Водещата, какво ви кара да мислите така? Итан, вижте, Мадалин, в нашата страна се пият процент от произведените антидепресанти в света. Водещата, как да се измъкнем от този порочен кръг? Итан, като придаваме повече смисъл на ежедневието си. Водещата, т.е. Итан, Мадалин, някога имали ли сте чувството, че животът ви се изплъзва? Някога имали ли сте чувството, че живеете в един фалшив свят? Свят, в който желанията ни са формирани от рекламите, свят, в който консумацията ни зависи от погледа на съседа ни и от начина ни на мислене, повлиян от чутото по телевизията. Все по-често той се чувстваше уморен да участва в този медиен цирк, но можеше ли да постъпи по друг начин в тази епоха на показност и конкуренция? Водещата, има ли рецепта как човек да бъде щастлив? Итан, трябва да се осмелим да се променим, да станем главни действащи лица в собствения си живот, да поемем риска да открием какво се крие в нас самите. Водещата, всички ли имаме способността да достигнем до щастието? Итан, мисля, че съдбата не съществува. Мисля, че трябва да поемем пълна отговорност за това, което ни се случва, но мисля също, че всеки индивид носи в себе си влечение към щастието и има интерес да го развива. Итан мигна с очи няколко пъти и прикри една прозявка, последица от бурната му нощ. Трябваше да се концентрира повече. Той не харесваше предаванията на живо, защото всяко объркване на думите можеше да е фатално. Ако едно успешно телевизионно участие може да ви издигне на върха, то едно провалено предаване на живо може да провали кариерата ви. За няколко секунди той се опита да се изплаши сам. Какво щеше да стане, ако се оставеше да говори неприятни неща за етническите малцинства, жените, религията, пола? Какво щеше да стане, ако например, кажеше, знаете ли, Мадалин, снощи чуках момиче на повикване и бях толкова пиян, че повредих колата си, докато се прибирах. За един или два дни предаването щеше да бъде номер едно по YouTube и Daily Motion, сривайки кариерата му на терапевти и изпращайки го в неопределеното бъдеще на анонимност и бедност. Той направи усилие да се съсредоточи, погледна към монитора, изглеждаше добре на екран с синята си риза, автобронзантът му го правеше да изглежда сякаш се връща от почивка, и каза с изразителен глас, за да прозвучи по-убедително. Итан, трябва да се научим да живеем в настоящето. Когато прекалено се вглеждаме в миналото, ние постоянно имаме огризение на съвестта и изпитваме съжаление. Когато прекалено се надяваме на бъдещето, се самозалъгваме с илюзии. Единствено настоящият момент си струва да бъде изживян. Водещата, последен съвет към зрителите ни. Итан,
Побързайте да живеете, побързайте да обичате, защото никога не знаете колко време ви остава. Винаги мислим, че имаме време, но това не е вярно. Един ден осъзнаваме, че сме преминали през точката, от която няма връщане, но вече е прекалено късно. Водещата – точката, от която няма връщане. Итан, това е моментът, в който си даваме сметка, че вече не можем да се върнем назад. Моментът, в който си даваме сметка, че сме оставили късмета да ни подмине. Итан стоеше в стаичката си, докато му махаха грима. Беше доволен от представенето си. Тази концепция, която беше намерил в края на интервюто, точката, от която няма връщане, това беше интересна идея, която може би щеше да доразвие в семинарите си или в книга. Мадалин Дивайн дойде да го поздрави. Тя имаше нужда от няколко кадъра на Итан в действие, за да ги сложи онлайн на уебсайтовете на предаването. Идеалният вариант ще бъде да ви снимам в кабинета ви, ако е удобно. Итан се подразни, но не показа нищо. Тази сутрин нямаше никакво желание някой да си вре носа в работите му. Франк може да ви придружа веднага, предложи Мадалин, посочвайки един от операторите. След час ще се е върнал с материала. Итан се поколеба за части от секундата. Не можеше да откаже на Мадалин Дивайн, не можеше да откаже на NBC. Това беше част от бизнеса и, както казваше Уархол, добрият бизнес е най-доброто изкуство. От друга страна той не беше предвидил да ходи в офиса тази сутрин. Картината на червенокосата жена, мистериозна и заплашителна, все още се появяваше в ума му и той имаше само едно желание – да се върне на яхтата си, за да се увери, че не беше вече в леглото му. Е, Итан, разбрахме ли се? Не, Мадалин, не тази сутрин. Беше решил да отговори. Вместо това се чу да казва. Разбира се, кажете на Франк да ме последва. 3. Мистерията Уитакър. Пукнатината, през която се промъква тъгата, е тази, през която сте позволили на свят на вероятности и празноти да влезе. Елен Гримо, Манхатън. Събота 31 октомври, 10:35. Солидно построен на брега на Ист Ривър, небостъргачът в стил Арт Деко на Уолт Стрит 120 представляваше цял блок, разположен на една от най-известните артерии в света. Силуетът му не беше толкова издължен, като този на своя съсед, постмодерният Континентал Сентър с осмоъгълни форми, облицовани в стъкло, но размерът не беше най-важното. Имаше също характер, чар, присъствие. И според тези критерии Уолт Стрит 120 печелеше състезанието с очудващо бялата си варовикова фасада, с живите си ъгли и с добре очертаните си линии. Итан премина като стрела през фоайето, следван от оператора, който се затрудняваше да върви след него в този лабиринт от розов мрамор, червен гранит и хромиран никел. Преди да се качи на асансьора, той си сложи слушалките и се обади на асистентката си Лизи. Разговор, който продължи не повече от 2 секунди, през които Итан едва успя да предупреди. Идвам след минута. 30 етажа по-нагоре Лизи затвори телефона, чудейки се какво ще е настроението на шефа и тази сутрин. Напоследък все по-често беше раздразнителен, демотивиран, отекчен и уморен от всичко. Тя беше с Итан по време на изкачването му до върха, от малкия кабинет на Харлем до този луксозен жилищен блок на Уолт Стрит. Първият път, когато се бяха срещнали преди 9 години, Лизи беше безработна, дебела, грозна, без никаква квалификация, нито самоуважение. За да се възползва от купоните за храна, бюрото за социална помощ я задължаваше да чисти по няколко часа в квартални фирми, които искаха това. Така попадна при Итан, но той имаше повече нужда от секретарка, отколкото от чистачка. Тя толкова добре се адаптира, че накрая Итан е на пълен работен ден. Когато терапевтът стана известен, не мина много време и той продаде кабинета си, за да се премести в престижен квартал с лукс и комфорт. Тогава Лизи не хранеше никакви илюзии относно шансовете си да продължи да работи за него. Тя познаваше амбицията на Итан и дори за миг не се съмняваше, че младият терапевт ще наеме асистентка, подходяща за нивото на клиентелата му. Белокожа красавица с светли очи, стройна, с тънка талия, с добри маниери и с добър нрав. Всичко, което тя нямаше, всичко, което тя не беше. Но противно на всякакви очаквания, Итан ни беше предложил да продължи приключението с него. Трогната от тази проява на доверие, тя се оказа обаче принудена да му откаже. Съжалявам, но няма да се справя. Какво? Не съм подходяща да посрещам новите ви клиенти. Мисля, че няма да съм на мястото си. Мисля,
че не съм достатъчно образована. Той беше поклатил глава, с жест с ръка беше подминал аргументите и разговорът беше приключен. Точно това харесваше в него, той знаеше как да мотивира хората. Това беше истинската му дарба, истинската причина за успеха му. Това беше нещо, за което самият той не си даваше сметка. Нещо, което го надминаваше. С една дума, с един поглед, той имаше способността да възвърне на пациентите си вярата в самите тях. За да бъде на ниво най-напред тя свали 20 кг, оперира си носа, подстрига се и замени дънките и безформените тениски с костюми от сако и панталон до накарен. Вече посещаваше същия фризьор като Дженифър Конъли, беше си взела абонамент на карта за козметичния салон на Сара Джесика Паркър и от няколко седмици си слагаше инжекции ботокс, макар че се бе зарекла, че никога няма да го направи. Днес, когато се гледаше в огледалото, тя сякаш живееше в тялото на някоя друга. Беше странно, лекомислено, неопределено. Понякога и се струваше, че дори кожата й беше изсветляла. Привидно всичко в живота й се беше улеснило. Заплатата и бонусите, които й плащаше и да ни позволяваха да изпрати двете си деца в по-добро училище и да плаща за истински старчески дом на майка си. Обаче тя мислеше с носталгия за хубавите години, които бяха прекарали в Харлем, когато лекуваха по-обикновени, основно чернокожи клиенти. Често имаше насилие, обезкуражаване и несигурност, но поне имаше оживление, живот. Днес парите валяха като из ведро и тя се възползваше доста от това, но тук всичко беше прекалено голямо, прекалено чисто, прекалено дзен, прекалено лъскаво. Предишните пациенти бяха отстъпили на малко наброй подбрани клиенти, бизнесмени, професионални спортисти, политици, псевдоизвестни личности от медиите. Тук не беше истинският живот. Какво мислеше Итан за всичко това? Всъщност тя не знаеше. Виждаше го всеки ден, но той не се разкриваше пред нея. Какво знаеше тя в действителност за него? Не много. Те поддържаха странна връзка. Не бяха приятели в истинския смисъл на думата, но без да говорят, знаеха, че всеки може да разчита на другия. Лизи му дължеше всичко и беше способна да направи много за него. Дори беше направила списък, да излъжи под клетва в съда, да поеме отговорност за негова грешка, да му помогне да скрие труп през нощта. Но от известно време тя усещаше в шефа си едно униние, което достигаше понякога до само разрушение. Много ранни сутрини го беше намирала за спал на дивана в офиса, до ниската стъклена масичка, където имаше следи от алкохол и кокаин. Това я беше алармирало, защото шефът й беше по-скоро сдържан човек до тогава. Какво му се случваше? Беше го гледала тази сутрин по телевизията. След края на предаването телефонът не беше спрял да звъни и тя беше вече записала повече консултации, отколкото беше разумно. Интернет сайтът на кабинета, на който се записваха за семинарите му, беше също много посещаван, а в Амазон последната книга на Итан се нареждаше след Стивен Кинг и Джон Гришъм в класацията за най-добри продажби. Лизи намери думите на шефа си за много банални, с изключение на края на интервюто, където беше по-убедителен. Това понятие, за което само беше загатнал, точката, от която няма връщане, тя беше сигурна, че това ще бъде заглавието на следващата му книга или на следващата му конференция. Обаче за уменията и харизмата му, тя беше видяла умората и велостта му. Той постоянно се владееше, как изглежда, какво казва и внимаваше да не направи погрешна стъпка. Напоследък беше усетила, че той е почти сломен, почти пречупен. Но от какво? Какъв беше ключът, за да разбере този човек? Тя усещаше, че той е на края на един цикъл и искаше да му помогне да превъзмогне стреса и безпокойството, които криеше зад свръхактивността си и усмивката си. Може би трябваше да поговори открито с него, но за момента нямаше смелост. Поне не и тази сутрин, в която Итан щеше да има друг проблем за решаване. Току-що, когато Лизи дойде на работа, много младо момиче чакаше пред вратата на кабинета. Как е могла да измами портиерите и да мине? Мистерия. Но тя вече беше тук, седнала до стената, стиснала в ръка статията от Нью Йорк Таймс, посветена на Итан. «Искам да видя Итан Уитакър», беше казала с агресивен тон. За да я успокои, Лизи й обясни с спокоен глас, че трябва да си запише час. «Но тъй като си непълнолетна, твоите родители трябва да го направят вместо теб. Искам да го видя днес», и отговори тинейджърката. «Това е невъзможно. Ще го почакам».
Лизи включи мобилния си, за да извика охраната, но после си промени мнението. Да се решават проблеми с сила е много лесно и е най-вече липса на човечност. Затова тя се съгласи младото момиче да почака в чакалнята, знаейки много добре, че на Итан няма да му стане приятно. Е, как бях? Попита Итан Лизи, докато операторът нагласяше камерата си. Много добре, както винаги, отговори тя, подавайки му чаша кафе. Обаче сте малко уморен, нали? Толкова много ли си личи? Не, не се притеснявайте. Тя остави пред него пощата, която беше сортирала, както и сутрешната преса, преди да отбележи. Във всеки случай, попадението с точката, от която няма връщане, беше много добро. А, толкова по-добре. И на мен така ми се стори. А статията във вестника? Наистина похвално. Освен това снимката е хубава, все едно сте клони. Това не беше вярно, но тя знаеше, че това ще му достави удоволствие. Има ли вече резултати? Препратих ви последните цифри, ще бъдете приятно изненаден. Доволен, Итан седна на бюрото си и включи своя посребрен MacBook, за да синхронизира данните от BlackBerry-то си. Лизи предложи кафе на Стив, оператора, който съзерцаваше града през прозореца, възхищавайки се на гледката, която спираше дъха. После тя се наведе на Итан и каза тихо. Трябва да уредите нещо. С един знак тя му показа, че трябва да я последва в коридора. Какво става? Има някой в чакалнята. Нали се разбрахме без срещи днес? Знам добре, но... Кой е? Едно младо момиче. Тя наистина настоя да ви види. Обяснете й, че не е възможно, това е. Вие трябва да го направите. Това ви е работата. Преди да се върне в офиса, Итан се отправи към работното място на Лизи и без да се притеснява започна да рови в чекмеджето й. Нямате ли нещо от вашите неща за мигрена? Боли ме главата откакто се събудих. Лизи затвори чекмеджето с едно властно движение, твърдо решена да не се оставя да я доминират. Взе две хапчета от дамската си чанта и ги подаде без нито дума на шефа си. Итан погледна хапчетата Advil с презрение. Трябва ми нещо по-силно. Тогава Лизи се обърна към етажерката, взе една от книгите и я хвърли на бюрото. На корицата имаше портрет на усмихнат, дзен и спокоен човек. Итан Уитакър, живот без медикаменти, вече 400 000 продадени копия. Може би трябва да приложите на себе си хубавите съвети, които давате на другите? Итан понесе остроумието без да трепне. Лизи го беше скастрила и той си го беше заслужил. Обзе го дълбоко обезсърчение. Изтощен и празен, той усещаше вече само гадене и страх. Този страх, който не го беше напускал наистина и който се опитваше напразно да отблъсне. Откакто се беше събудил до тази жена и беше намерил колата си одраскана. Отново се разрови в паметта си, мобилизирайки цялата си концентрация, за да си спомни поне нещо от предната нощ. Ясно си спомняше, че влезе в Социалиста в 21 часа. Спомняше си за кубинската музика и текилите. Но после, няколко проблясъка бавно изплуваха под формата на картини, мъчително сблъсквайки се. Думи, които избухват, момичета, танцуващи на бар плот, сервитьорки с кожени сутиени, които крещят ругатни по мегафон. Той познаваше това място. Хонкс енд Хайфърс, барът за рокери от Митпакинг Дистрикт. Леко западащо място, което беше дало идея за филма Грозна като смъртта. А после, той виждаше. Виждаше. Вече не виждаше нищо. И ужасно го болеше главата. Не трябваше изобщо да приема да се прави на смешник пред този оператор. Трябваше да се върне директно на яхтата, за да се опита да разплете тази мистерия. Обзет от внезапно вдъхновение, той седна на стола на Лизи и вдигна слушалката на телефона. В края на краищата на яхтата имаше телефон. Трябваше само да се опита да звънне и може би мистериозната непозната щеше да му отговори. И в действителност, след третия сигнал свободно, някой вдигна. Ало! На другия край на линията, човекът мълчеше, макар че едно равномерно дишане издаваше присъствието му. Ало! Повтори Итан. Кой сте вие? Отговор не последва. Този безмълвен диалог продължи още 20-ина секунди, докато човекът на яхтата не реши да затвори. Лизи поклати глава, втрещена от странното поведение на шефа си. Ще ви обясня по-късно, обеща Итан, ставайки. Той се притесняваше все повече от развитието на тази история. Лизи имаше друго притеснение. Мисля,
че има една пациентка, която има нужда от вас. 4. Джеси, това е темата, която ме интересува най-много. Любовта, липсата на любов, краят на любовта, мъката, до която води загубата на неща, които са ни най-необходими. Джон Касаветис, Итан отвори вратата на чакалнята в лошо настроение. Старателно обзаведена, стаята беше окъпана в типичната за Манхатън метално-синя светлина. Свита на канапето от светла кожа, една тинейджерка на 13 или 14 години, с брадичка подпряна на сгънатите крака, гледаше през прозореца с празен поглед. Погледът ти се проясни, когато Итан влезе в стаята и 2 секунди терапевтът и младото момиче се преценяваха взаимно в мълчание. Тя имаше блед тени очи с сини кръгове. Дългата е руса коса, прилепнала напред, скриваше част от умореното й лице. Но най-вече финият и слабичък силует и придаваше крехък вид, въпреки дънковото сако и прекалено голямото авиаторско яке, което беше облякла отгоре. Къде са родителите ти? Грубо попита Итан. Мъртви са, отговори на удара тя. Итан поклати глава. Не, лъжиш, каза той без колебание. Мога да позная кога хората лъжат, а ти лъжиш. Можете да познаете, когато хората лъжат? Да, това ми е работата. Мислех, че работата ви е да помагате на хората. Итан направи усилие да смекчи тона. Как се казваш? Джеси. На колко години си? 17. Не, на колко си години, но кажи истината. 14. Виж, Джеси, ти си дете, а аз не мога да те приема за консултация без родителите ти или настойника ти, разбираш ли? Мога да си платя, да знаете. Не става дума за пари. Разбира се, че става дума за това. Говорите ми с този тон, защото си мислите, че съм бедна. Итан въздъхна. По навик, сложи ръка в джоба на сакото си и сграбчи пакета си с цигари. Мислех, че е забранено, каза тя, посочвайки към цигарата, която той сложи между устните си. Да виждаш някой да пуши. Попита той, показвайки, че не е запалена. Ако бях едно от онези богаташки хлапета и ако бях дошла с родителите си, щяхте да се отнасяте с мен различно, така ли? Да, така. Отговори Итан уморено. Такъв е животът. Да, такъв е животът и той понякога е несправедлив и отвратителен. Това устройва ли те като отговор? На телевизията изглеждате по-мил, констатира тя ядосана. Итан погледна часовника си. Той помисли за онзи тип, който го чакаше в офиса, за жената на яхтата му, за странното обаждане, което го беше дестабилизирало, за презрението, което беше видял току-що в погледа на Лизи и за разочарованието, което виждаше сега в това младо момиче. Защо дойде тук? Джеси се поколеба какво да отговори. Исках да ми помогнете. Виж, асистентката ми ще ти даде адреса на мой колега, специалист по детска психология. Кажи му, че аз те изпращам. Но аз дойдох да се видя с вас. Аз не мога да ти помогна. Във вестниците обаче казват, че вие. Не трябва да се вярва на писанията на вестниците, прекъсна я той. Тя махна един кичур от косата си и за момент Итан срещна погледа й, един изгубен поглед, който би го трогнал преди, когато още имаше сърце. Помисли си нещо, но каза точно обратното. Добре, събери си нещата и се прибирай у вас без много шум, разбрахме ли се? Знаете ли къде е това у нас? Не и не искам да знам. Примирена, тя наведе глава и взе сака си, откъдето изпада хартиена салфетка с агресивното лого на кафене от Фронт Стрит. После се отправи към изхода, блъскайки терапевта, минавайки край него. Раздразнен, той я хвана за ръката и леко я разтърси. По дяволите, какъв ти е проблемът? Те се гледаха напрегнато, всеки търсейки в очите на другия истинската същност на душата му. Джеси откри в очите на Итан безкрайна умора. Той различи неизразимия ужас, който беше обзел младото момиче. Какъв ти е проблемът? Повтори той. Тя се обърна. Искам вече никога да не се страхувам. От какво се страхуваш? От всичко. За пръв път от дълго време Итан изпита положително чувство. Почакай ме тук. Каза той, имам работа за около 10 минути. Обратно в офиса си Итан намери оператора да чака нетърпеливо. Извини се за закъснението си, бързайки да приключи по-бързо, точно следваше инструкциите на снимащия. Благодарение най-вече на помощта на Лизи, всичко беше заснето за по-малко от половин час.
Докато операторът събираше нещата си, Итан използва случая да погледне разсеяно днешната поща, която стоеше на бюрото му. Един плик привлече вниманието му. Покана за сватба на поръбена хартия, вързана с панделка. Откакто се събуди тази сутрин, той имаше съмнения, че денят, който го очакваше, щеше да бъде труден. Прочитайки името на жената, което украсяваше писмото, той разбра, че щеше да бъде ужасен ден. 5. Всичко може да се случи. Това, което съм обичал, което съм запазил или не, ще го обичам винаги. Андре Бретон, Луда любов. Селин, Себастиан и родителите им имат щастието да ви поканят на сватбата и ми се надяват на присъствието ви на сватбената църковна церемония, която ще се проведе в събота, 31 октомври в 14 часа. В градините на Боатхаус Ист, 72 и Парк Драйв Норд Сентрал Парк, Нью Йорк, ще ви бъдем благодарни да ни изпратите картичката отговор, слагайки я в плика и, преди 15 октомври, с покана в ръка, Итан остана дълго време неподвижен, парализиран и наранен от това, което беше научил току-що. Селин. Селин се омъжваше днес и държеше той да научи. Той потърси адрес на плика, но нямаше нито марка, нито каквато и да е следа от изпращача. Несъмнено някой беше оставил поканата тази сутрин, но с каква цел? Да го информира или да му се подиграе? Стори му се, че чува в главата си гласа на бившата си любовница да му шепне: «Виждаш ли, нищожество, способна съм да живея без теб, щастлива съм без теб, обичам друг». Той затвори очи и видя отново лицето и много ясно, мекотата на чертите й, пламъкът в погледа й, непокорните й кичури коса, които се измъкваха грациозно от кока й. Той усети миризмата на кожата й, чу заразителния й смях и гласът й, когато произнасяше името му. И това го унищожаваше. Опита се да се бори, отхвърляйки спомените си както толкова добре се беше научил да го прави от години. Това е стара история. По-добре, че Селин най-накрая е щастлива. Не забравяй, че ти е напусна. За нейно добро. Но тези механизми за защита днес сякаш не действаха. Вместо да си възвърне до някъде спокойствието, той установи, че клепачите му го изгаряха. Къде щеше да бъде днес, ако не беше напуснал Селин? Кой щеше да бъде? За да избяга от любопитния поглед на оператора, той извърна глава и застана пред стъкления отвор на стената, принуден да гледа града и заслепяващото му небе. С сълзи в очите, сложи ръце на стъклената преграда и приближи лицето си до прозореца. Като в огледало, забеляза отражението си на стъклото. Отколко време не се беше гледал истински в огледало? Пред него стоеше един слаб и самотен човек, изпълнен с противоречия. Човек на ръба на пропастта, смазан от мъка и срам. Човек, повел борба с самия себе си. Безмилостна борба срещу своя вътрешен враг, тази личност на мил-терапевт, идеалният зет, който беше създал от различни парчета, този повече от перфектен двойник, който му беше донесъл слава и богатство, но, който, взимайки контрола над живота му, в крайна сметка го беше унищожил. Той примигна и усети сълзите да се стичат по бузите му. Беше странно, защото напоследък само алкохолът успяваше да го разплаче. Може би никога не се беше чувствал толкова уязвим, сякаш някаква преграда в него беше поддала, отприщвайки емоциите му. Несъмнено не можеше безкрайно да живее като се владее и отказва всяка чувствителност. Той усещаше все още присъствието на оператора зад гърба си и не можеше да се отдаде изцяло на мъката си. Защо този тип не излизаше от стаята? Напусни, ако обичаш. Разкарай се. Итан беше готов да се обърне към него и да му се скара, за да го накара да се махне, но се притесняваше, че гласът му ще го издаде. Всичко, което искаше, беше да остане сам, да се осамоти. Да дръпне пердетата и да се напие до агония. Да си подари истинско опиянение от наркотици, промиване на мозъка с водка, временен паспорт за някъде другаде, по-приятен свят, в който Селин още го обичаше, изкуствен рай, където никой да не спи в кашони, където заложени в коли бомби да не избухват по улиците, където полярната шапка няма да се топи с скоростта на светлината и където ракът ще е все още само зодиакален знак. Сега лицето му беше само на няколко милиметра от стъклената стена, последна преграда пред бездната. Той сведе поглед. Гледката беше главозамайваща, с изглед към Ист Ривър и Саут Стрийт Сиапорт, морското пристанище на Манхатън. Ясно се виждаха големите платноходки, закотвени по протежението на вълнолома, а като фон стоманените кабели и готическите стълбове на Бруклин Бридж.
120 метра по-надолу, по тротуарите, в ресторантите, парковете и магазините, животът следваше своя ритъм, но Итан вече не беше откъм страната на живота. В този момент най-вече се изкушаваше да скочи в бездната, да приключи по един или друг начин с живота си, за да накара болката да спре. Затвори очи и си представи оръжие, патрони, които се поставят в барабана му. После усети твърдия и студен изстрел на оръжието по слепоочието си. Представи си пръста на предпазителя, пръста, който натиска докато. Ужасен гърмеж, като отстреляне с пистолет, се чу наблизо, веднага последван от раздиращ вик. Силата на експлозията грубо извади Итан от самосъжалението му. Лизи. След това всичко се разви в мъгла от викове и кръв, объркване и гняв. Итан изхвърча от офиса си. Нямаше никой в коридора. От вратата на чакалнята се чу нов вик. Той се втурна натам и откри асистентката си до дивана, където беше Джеси. Навсякъде беше изпръскано с кръв. Първо Итан не разбра какво ставаше. Тялото на Лизи скриваше това на тинейджърката и той се запита коя от двете жени беше ранена. Той направи крачка напред, после още една преди да открие ужаса. Една част от черепа на Джеси липсваше заради експлозията. Младежкото и лице беше безформено от кървяща дупка, откъдето течеше част от мозъка. Това е невъзможно. Като автомат Итан коленичи на свой ред до тинейджърката. В дясната й ръка имаше оръжие. Джеси се беше самоубила. Не и това. Хлапачка на 14 години не се застрелва в главата, дори и в нашата епоха на луди хора. Итан се обърна към Лизи. Тя беше взела телефона си да се обади за помощ, макар да знаеше, че няма смисъл. Нямаше нужда от лекар, за да се разбере, че младото момиче беше мъртво. Безпомощен, Итан се наведе към Джеси и сложи ръка на бузата й. В мъртвешко бледите очи на трупа и все още се четеше чувството на паника и страх, които беше показала преди това и това смути Итан. Ти поиска помощта ми и аз ти я отказах. Показа ми страданието си, но аз не обърнах внимание. Движещо се отражение на стъклото привлече вниманието му. Той се обърна, няколко метра зад него операторът беше извадил нещата си. Този негодник снима сцената. Завладян от ярост и яд, Итан стана с един скок и искаше да удари воайора. Той от своя страна успя да избегне удара и се втурна към изхода, убеден, че държи сензационна новина. Итан го преследва до аварийните стълби, но въпреки камерата си, другият имаше преднина. Итан се отказа много бързо. Нямаше сили да продължи с преследването. Вместо това, той се върна и коленичи до тялото на Джеси. Някаква тайна сила го подтикна да вземе ръката на тинейджърката, сякаш за да не я остави сама по време на хипотетичното и преминаване към другия свят, в който той изобщо не вярваше. Когато хвана влажната ръка на младото момиче, откри, че държи парченце смачкана хартия, последно послание, което му беше оставила преди да напусне живота. Така или иначе нямаше да можете да ми помогнете. 6. Силата на нещата. Съдбата е това, което ни се случва в момента, когато не го очакваме. Марсел Пруст, Манхатън, събота 31 октомври, 13.08. Придружен от адвоката си, Итан напусна полицейското управление на 66 район след 2 часа бурно разпитване. Слизайки по външните стълби, бързо проблясване на светкавица го заслепи за кратко. Той сложи ръка на очите си и забеляза отражението на телеобектива на един фотограф, застанал в засада зад една мраморна колона. С предпазващ жест, юристката го подкани да се върне назад, за да влезе отново в централната сграда. Чели сте кладата на суетата 3? Попита тя, водейки го към по-дискретен изход. Защо? Описва това, което рискувате да ви се случи, предрече тя с примирен тон. Медиите, които ви обожаваха по време на възхода ви, ще бъдат първите, които ще се наслаждават нападението ви. Но аз нищо не съм направил. Защити се той. Да се озовеш на неправилното място в неправилното време, това понякога е достатъчно, за да разруши един живот. Мислех, че трябва да ме защитавате. Смелостта на един човек се измерва в способността му да изтърпява истината. Нали това пишете в книгите си? Итан отвори уста да протестира, но не намери убедителен отговор. Те тръгнаха по служебно стълбище, което излизаше в тесен заден двор, заграден от върволица полицейски коли и скелето на един строеж. Тя предложи да го придружи, но Итан предпочете да повърви. Офисът му беше само на няколко улици от тук и той бързо стигна на Уолл Стрит 120, за да открие,
че полицията беше запечатала вратата на кабинета му. Ядосен, той потърси убежище в подземния паркинг на блока му, откъдето си взе колата. Остана дълго време изтощен на седалката си, в мрачната тъмнина на паркинга. Защо се чувстваше като престъпник? Защо детективът, който го беше разпитвал, беше направил всичко възможно да му вмени това чувство? Официално Итан не беше заподозрян за нищо, но имайки предвид възрастта на жертвата и крайната бруталност на постъпката й, събитието ще предизвика писането на статии с огромни заглавия и общественото мнение щеше да иска изкупителна жертва. Всичко се беше преобърнало толкова бързо. Той затвори очи и разтри клепачите си. Сутрешните тъжни и жестоки събития се повтаряха в главата му под формата на бързи сцени. Изстрелът, последвалото обезумяване, пристигането на полицията, вземането на наблюдателната камера от чакалнята и върха на всичко, бялата носилка, отнасяща тялото на това дете. Това младо момиче, Джеси. Ченгетата не намериха никакъв документ за самолучност в раничката й. Той не знаеше нищо за нея, дори името й. Не беше проявил към нея никакво любопитство, никакво съчувствие. Не й беше задал никакъв въпрос относно страховете и страданието й. А тя беше дошла специално да го види, него, не някой друг. Тя беше изрязала статиите от вестниците, посветени на него, беше гледала предаванията, в които той беше участвал. Ето докъде я беше докарало всичко това. Тя търсеше съюзник, беше го потърсила за помощ, но той я беше оставил сама със своето отчаяние. Разбира се, сега би дал всичко да се върне 3 часа назад. Винаги ставаше така след някоя драма. Думите ако знаех, ако можех да го направя отново, вторият шанс, който няма да пропусна. Но, за нещастие, никога не можем да се върнем назад. Светкавица на папараци прекъсна размишленията на Итан. Той отвори очи и светкавица забеляза същия фотограф, който го беше последвал светкавица, да снима съвестно вътрешността на колата. Всеки отблясък на светкавицата го парализираше като светкавица електрическо изпразване. За да се защити, той завъртя ключа в контакта и Мазератито се засили бързо, принуждавайки папарака да избяга. И тънкараше на зигзаг между колоните, преследвайки фотографа на 50 метра, преди да се откаже и да напусне паркинга. Без конкретна дестинация, Итан караше по Фултън Стрит и се изкачи по Бродвей. Отново лицето на Джеси се появи в ума му. Беше немислимо, че не бе разбрал, че нещо ще се случи. Сега обаче, той виждаше ясно предварителните знаци, които можеха да го предупредят. Белезите от порязано по ръката на момичето, тенати като на призрак, който и придаваше вид на увехнало цвете, циничните и думи, които не отговаряха на възрастта й. Но вече беше късно. В тинейджерска възраст самоубийството не е израз на свобода. Какви вредни сили могат да подтикнат едно младо момиче на 14 години да се гръмне в главата през една хубава есенна сутрин? Каква болка? Какво унижение? Какъв гняв? Каква злопаметност? Какъв ужас не можеше повече да понася? Всички тези въпроси трябваше да ги зададеш, докато тя беше пред теб. Трябваше да й говориш, да спечелиш доверието й. Трябваше, но вместо това, ти беше затънал душия в твоите дребни лични проблеми. Той напусна Бродвей и тръгна по Литъл Итали, изкачи се към Нолита и Ист Вилидж. Караше без да знае къде отива. Просто искаше да избяга. От друга страна, той знаеше, че трябва да понесе до край последствията от действията си. Разбира се, не ти натисна спусъка, но ще носиш тази вина в себе си до края на живота си. В телевизионните си участия и конференциите си често говореше за самоубийството, цитирайки цифри, които беше научил наизуст. Близо 3000 човека се самоубиват всеки ден в света или една жертва на всеки 30 секунди. Една жертва на всеки 30 секунди? Хайде, брой малко, за да видиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Л, 0, П, Л, 2, Л, 3, Л, 4. Л 5, 16, Л 7, Л 8, Л 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Един мъртъв.
1.22.3.4.5.6.7.8.9.10.11.12.13.14.15.16.17.18.19.20. 21.22.23.24.25.26.27.28.29.30. Двама мъртви. 1.22.3.4.5.6.7.8.9.10.11.12.13.14.15.16.17.18.19.20. 21.22.23.24.25.26.27.28.29.30. Трима мъртви. 1.22.3.4.5.6.7.8.9. Бързо минават, а? Обаче преди малко не се правеше на толкова хитър, когато тази хлапачка агонизираше в ръцете ти, след като си беше пръснала мозъка. Смъртта пред очите ти е адски по-депресираща от цифрите в книгите, нали? Мазератито намали на ъгъла на Боулър и настои в Санд-стрит. Подобно на набръзден винил, постоянният звук на мотора изведнъж излезе от ритъм, принуждавайки болида да спре няколко метра по-нататък. Само това липсваше. Итан блъсна вратата на колата и се качи на тротуара. Огледа се наоколо. Намираше се в началото на площад Свети Марк, в сърцето на Ист Вилидж. Това беше странен квартал, един от последните в Манхатън, който бе пропуснат от операцията по почистване, стерилизирала града през последните 10 години. Отвори капака, въздишайки. На практика колата беше нова и беше платил за нея 140 000 долара. Наведе се над мотора с изразяващ съмнение вид. Добре, няма нужда да се правиш, че разбираш нещо. Потърси в портфейла си за страхователната си карта, набра номера на съответната служба и поиска да му изпратят сервизна кола. Ако не е спешно, нямаме свободна кола и можем да ви изпратим чак след 2 часа. Извини се операторката. 2 часа. Стегна се Итан. Стачката на такситата изкара на улицата случайни шофьори. Обясни тя, затрупани сме от инциденти. Той затвори в лошо настроение, затвори капака и запали цигара, която изпуши, издишвайки нервно дима. Улицата беше странно празна, изметена от южния вятър, който влачеше облаци прах, паднали листа и няколко хартийки, излезли от препълнените кошчета за буклук. Трябва да кажем, че мястото не беше от най-чистите в Манхатън. Някога разнебитен и с лоша репутация, Ист Вилидж дълго време беше кварталът на продавачите на дрога, на престъпници, проститутки и яростни сблъсъци с полицията. Но беше квартал също и на битници, на джаза, на антикултурата, на рока и пънка. Мястото беше обитавано от легенди, Телониус Монг, Анди Уорхол и Жан-Мишел Баския бяха творили тук. Пати Смит, Полис и Клаш бяха свирили в клуб си BGB, няколко метра по-надолу по улицата. Разбира се, с времето, кварталът се беше променил. Беше станал по-посещаван, но беше запазил част от независимата и подземната си страни. Итан направи няколко крачки по площад Свети Марк. Вече беше минавал от тук един или два пъти и беше запазил спомен за оживена улица, с баровете си, магазините за дрипи, продавачите на дискове втора употреба и ателиетата за татуировки и пиърсинг. Обаче този съботен следобед площад Свети Марк беше потънал в дрямка и създаваше впечатление на град фантом. Скърцане на гуми го накара да се обърне. Такси, което пристигаше засилено, го докосна, преди да спре рязко на няколко метра от него. Странно. Не беше традиционен модел Ford Crown Victoria, които се срещаха навсякъде, а по-стар модел, стар, но запазен чекър, каквито още можеха да се видят в старите филми. Като този, който караше Дениров шофьор на такси. Итан се намръщи. Без съмнение колекционерска кола. На покрива на колата трите символа на табелата бяха включени, което означаваше, че шофьорът не е на работа. По-очудващото беше, че символът за тревога, обикновено използван, за да се сигнализира на полицията за опасност, също беше включен. Воден от любопитство, Итан се приближи до колата. Докато се навеждаше към стъклото, то се смъкна и се появи огромно лице. Да ви закарам някъде. Шофьорът беше чернокож, изключително широкоплещест, с обръсната глава и лъщяща кожа.
Атрофиралото му ляво око, скрито под паднал клепач, му придаваше меланхоличен вид. Итан отстъпи назад, изненадан от внезапно направеното предложение. Работите ли? Може да се каже. Терапевтът се поколеба. Предложението беше изкушаващо, така или иначе нямаше намерение да чака 2 часа сервизната кола и за късмет Мазератито беше спряло така, че да не пречи на движението. Така че той отвори вратата на Yellow Cab и се настани на задната седалка. Шофьорът потегли без да чака да му кажат дестинация. Когато Итан си даде сметка, че в таксито нямаше брояч, се запита в какво се беше забъркал. Като всички хора в Нью-Йорк и той беше чувал за тези нелегални таксита, които понякога ограбваха туристите, но той се съмняваше, че това е такъв случай, макар че имаше фигура на ръгбист, шофьорът на таксито излъчваше неочаквана нежност. Тежък ден. Попита той, гледайки Итан в огледалото за обратно виждане. Не, всичко е наред, отговори Итан, дестабилизиран от този въпрос. Той се загледа по-внимателно в шофьора. Както Робърт Мичън в нощта на преследвача, той имаше татуировки на всяка ръка, буквите Л. О. Пето Римско. И. И. Ф. Е. Ти. И. 4. Татуирани на 4 от пръстите му, показваха неспокойна личност. На професионалния му лиценз, залепен на гърба на седалката му, беше написано името му, Къртис Невил, както и откъде е, Бруклин. Нямате вина за станалото, каза той с утешителен глас. Какво? Самоубийството на младото момиче. Итан потръпна. За какво говорите? Много добре знаете. Вие. Видял сте ме по телевизията, нали? Попита терапевта, мислейки си за тайно направените от оператора кадри. Значи са побързали да ги излъчат? Къртис не отговори директно. Нищо не може да се направи срещу неумолимия ход на нещата, промърмори той. Нищо не може да се направи срещу смъртта и причиненото от нея. Итан въздъхна, без да се опитва да се аргументира. Вдигна очи към централното огледало за обратно виждане, около което беше увита седефена, сребърна броеница, падаща тежко по средата на предното стъкло. Да претендираш, че се бориш с съдбата илюзия, продължи чернокожият. Итан поклати глава и свали прозореца на стария автомобил, за да подиша малко свеж въздух. Не за пръв път трябваше да понася братвежите на един побъркан. Най-важното беше просто да не участва в играта му. Мисля, че съдбата на това младо момиче е била да умре, уточни още шофьора. Мисля, че не бихте могли да я спасите, дори да й бяхте обърнали повече внимание. Човек не е отговорен за нищо, нали? Не се стърпя да попита Итан, толкова много думите на събеседника му се струваха наивни. Този път Къртис помисли малко преди да отговори сериозно. Мисля, че съществува ред на нещата. Ред, който не може да бъде нито разбъркан, нито разрушен. Наистина ли мислите, че всичко е предварително предначертано? Попита Итан леко презрително. Абсолютно. Времето е като страниците на една книга. В момента, в който четете страница 66, страници 67 и 68 вече са написани. А какво мислите за случайността? Къртис поклати глава. Мисля, че случайността не съществува. Или пък, случайността е Господ. Това е. Случайността е Господ, който се разхожда инкогнито. А свободната воля? Това, което си мислите, че е свободна воля и преструвка, илюзия, която ни трови, оставяйки ни да си мислим, че можем да имаме власт над нещата, които не зависят от нас в действителност. Никога ли не ви се е случвало? Винаги на едни и същи хора животът се усмихва и винаги на едни и същи хора съдбата се разярява. Итан знаеше наизуст тази реч. Някои от пациентите му, обикновено хора, които отказваха да приемат, че са виновни за някакво трагично събитие, вече бяха държали такъв тип реч. Но каква отхвърлена вина измъчваше Къртис Невил? Итан се огледа наоколо по-внимателно. Колата беше препълнена с всякакви дреболии, статуя на Дева Мария, друга на Ангел Пазител, изсъхнали цветя по седалките, карти Таро от Марсилия, залепени с скоч в майсторски композиции, които сякаш образуваха помежду си детски рисунки, стигащи чак до прозорците. Декорация, която напомняше на тази в мавзолей. В главата на Итан изведнъж всичко се проясни. Това си надвили е. Попита той, сочейки снимката на малко момче, сложена в посребрена рамка на таблото. Да, това е Джони. На колко години е?
на 6. Итан се поколеба да зададе следващия въпрос. Ами ако се лъжеше? Ами ако? Той е мъртъв, нали? Думите се изплъзнаха от устата му. Да, каза шофьорът с едва доловим глас. Преди 2 години по време на лятната ваканция. Как се случи? Къртис не отговори веднага, оставяйки тишината да продължи твърде дълго, концентрирайки се в пътя, сякаш нищо не беше чул. После, след известно време, той започна разказа за драмата си, трудно, на етапи, изравяйки от дъното на душата си откъслечните си спомени, които болезнено беше заровил. Беше хубав ден, започна той, присвивайки очи. Занимавах се с барбекюто в градината. Джони си играеше до мен в надуваемия си басейн, докато майка му си наникаше една песен на верандата. На моравата, Зефир, нашата ирландска хрътка, се забавляваше с едно старо фризби. Живееше с нас спокойно от 3 години. Беше здраво куче, силно и мощно, но много нежно и предано. Правилно го бяхме обучили, въпреки ръста си беше по-скоро спокоен и рядко лаеше. Итан беше мълчалив, концентриран в разказа на Къртис, внимателен за най-малката промяна в интонацията на гласа му. И после, без никаква причина. Кучето изведнъж се нахвърли върху Джони, хапейки го няколко пъти, атакувайки го по шията и врата, преди да налапа главата му. Къртис направи дълга пауза, подсмръкна няколко пъти, търкайки недъгавото си око, преди да продължи. Трябваше да се боря с него с голи ръце, за да успея да го освободя, но веднага разбрах, че е прекалено късно. Кучето го беше обезобразил и разкъсал като обикновено парче месо. Джони умря, държейки ръката ми в хеликоптера, който го транспортираше до болницата. Мълчание. Съзерцаване на облаците, чието отражение създаваше впечатление, че скачаш от една стъклена фасада в друга. Когато синът ми почина, почувствах необяснима болка и когато жена ми ме напусна, тя никога не ми прости това, което се случи на Джони. Няколко пъти се опитвах да умра на свой ред, докато не разбрах. Докато не разбрахте какво? Попита нежно Итан. Че не съм виновен. Колата продължаваше да се движи, подминавайки Медисън Скуер, Гранд Централ и отправяйки се към Мидтаун. Никой не беше виновен, поде Къртис. Колкото и ужасно да изглежда, мисля, че часът на смъртта ни е написан някъде и че нищо не можем да направим, за и се изплъзнем. Итан слушаше шофьора с смесица от състрадание и скептицизъм. Къртис очевидно си беше създал система от вярвания, която използваше като защитна броня. Всички тези приказки за фаталността му позволяваха да продължи да живее, държейки на разстояние вината и болката от смъртта на сина си. Съществуват събития, чийто ход не можем да спрем, продължи Къртис. Това, което трябва да се случи, се случва, каквото и да правим, за да го предотвратим. Ако следвам вашата логика, никога няма да има отговорни за нищо, агресиите, изнасилванията, убийствата. Къртис обмисляше аргумента, докато таксито подминаваше Хотел Плаза и минаваше по край Сентрал Парк. Можете ли да ми обясните нещо? Попита той след малко. Каквото искате. Защо не ми казахте къде да ви откарам, когато се качихте? Не знам, призна Итан. Може би, защото аз самият не знаех къде отивам. След като подминаха Фрик Колекшън, колата навлезе в Сентрал Парк преди да се изкачи бавно по Ист Драйв. Можех да ви ограбя, констатира Къртис с лека усмивка, да ви нападна. Итан поклати глава. Изглеждате добър човек, пошегува се той. Вдъхвате доверие. В този момент странно съучастничество обединяваше двамата мъже. Итан погледна през прозореца, беше в разгара на есента и Сентрал Парк беше покрит с килим от листа в искрящи цветове. По Парк Драйв Норд деца бяха подредили колекция тикви с всякакви размери, които посипваха земята за предстоящия Хелоуин. Зад дърветата се виждаха стръмните брегове на езерото, които... Изведнъж Итан се сви. Сентрал Парк, езерото. Случайност ли беше или нещо друго? Той получи отговора на въпроса си няколко секунди по-късно, когато таксито спря на пресечката на улица Ист 72 и Парк Драйв Норд. Намираше се пред Лоеб Боат Хаус, ресторантът, в който Селин щеше да отпразнува сватбата си. Итан нервно се наклони към Къртис. Но кой точно сте вие? Обикновен шофьор на такси, който се опитва да ви помогне. Защо ме придружихте до тук? Попита терапевтът с заплашителен тон. Откъде разбрахте за?
Къртис излезе първи от таксито и отвори вратата на клиента си. Бесен, че е бил обект на манипулация, Итан се измъкна от колата и застана пред едрия чернокож, който стърчеше една глава над него. Вече не му се струваше толкова симпатичен. Къртис, който изглеждаше все така добродушен, отново седна на шофьорската седалка и запали двигателя. «Защо ме придружихте до тук?» повтори Итан, барабанейки с пръсти по вратата. Къртис свали стъклото и, преди да замине, отговори сякаш беше очевидно. «Защото такава е съдбата ви. 7. Селин, влюбваме се, докато търсим в любимия човек това, което никога не ни е разкрил». Ери де Лука, Сентрал Парк Боатхаус, събота, 31 октомври 13:32. Итан показа поканата си на входа преди да бъде въведен в Лейксайд Дининг, огромната основна зала с лъскав паркет, блестящ като пързалка. Поканените разговаряха на групи между масите с сатенени покривки, декорирани с орхидеи с цвят на слонова кост. За случая известният ресторант носеше цветовете синьо, бяло, червено и кънтеше от разговори на френски език, тъй като по-голямата част от гостите бяха дошли предната вечер от Роас и Шарл Дюгъл. Итан обходи с поглед залата, но не познаваше никой. Докато траеше връзката му с Селин повече от година, той не се беше срещал нито с семейството й, нито с приятелите й. На времето те си бяха достатъчни един на друг и считаха времето, прекарано с други хора, за загубено. Той отиде на терасата, където беше барът и поръча Мартини Кейлайм. От водката звънилия веднага усети приятно изгаряне на гърлото и корема си и тя успя за малко да го утеши след изпитанията, които му се бяха случили от сутринта. Но това успокоение продължи кратко. За да го удължи, трябваше да поръча друга водка, после 2, 3, 5, след това цялата бутилка. Чувстваше се не на място и си даде сметка, че дори няма с какво да се прибере у дома. Извади телефона от джоба си и набра номера на фирма за луксозни коли под наем, чието услуги беше използвал вече. Даде адреса на ресторанта и му обещаха кола след по-малко от 45 минути. Отдалечи се от бара, за да не се поддаде на изкушението. Терасата беше огромна, издигаща се над езерото и предлагаща прекрасна гледка към огряното от слънце езеро. Точно на това прекрасно място Селин и бъдещият и съпруг посрещаха гостите си преди началото на церемонията. Итан огледа отдалече, в ефирната си рокля от орган за идентела, Селин сияеше като ангел. Дългите й коси, прибрани във висок кок, подчертаваха красивата й шия и придаваха вид на танцорка на балет. Не се беше променила много за 5 години, но Итан сякаш видя в нея някаква сериозност, каквато никога не беше виждал преди. Беше нещо незабележимо, сдържаност в усмивката, не толкова блестящ поглед, спонтанност, от която беше останала само илюзия. Въпреки забраната за пушене, той запали цигари, като хипнотизиран, продължи да я наблюдава мълчаливо. Изпитваше непознато усещане, едновременно болезнено и успокояващо. Потеше се, а в следващия момент му беше студено, сякаш тялото му беше вече само треперещ скелет. Вътрешно сърцето му кървеше, отделяйки изгаряща и фатална отрова, която поне временно го затопляше. В един момент Селин погледна към него и погледите им се срещнаха, предлагайки си взаимна подкрепа. Итан напразно се опитваше да разчете блясъка в очите на бившата си любов, съжаление, следа от чувства, омраза, желание да отмъсти. Макар че се чувстваше на вражеска територия, той се приближи до малката група, подпря се на парапета и се престори, че е погълнат от съзерцаването на лодките и венецианските гондоли, които плаваха по блещукащата вода. «Значи все пак дойде», каза му Селин, отивайки при него малко по-късно. «Доколкото знам, ти ми изпрати покана». После той добави. «Радвам се да те видя. Доста време мина». Селин поклати глава. «Не, вчера беше. За мен беше вчера». Тя го дръпна малко настрани, близо до храсти в есенни цветове, които стигаха до терасата. Те помълчаха известно време, наблюдавайки аматьорите на лодките, които се плъзгаха по водата в ритъма на акордите на аматьорски джаз-оркестър, импровизиращ концерт на отсрещния бряг, близо до Бетеза Фонтейн. Тя беше тази, която проговори. «Радвам се, че съм отново в Нью-Йорк. Винаги съм мечтала да се омъжа в Манхатън. Спомняш ли си последния път, когато дойдохме тук? Спомням си всяка секунда, прекарана с теб. Не много. Езерото беше замръзнало и покрито с сняг. И ти имаш право, беше много отдавна.
Във Франция ли живееш? Да, в Енген-Лебен, курорт с минерални води до Париж, където Себастиен отвори ресторант. Току-що получи една звезда от Мишлен. Итан сви очи и се обърна да види мъжа с черен редингот и бял елек, който говореше с приятелите си, поглеждайки към годеницата си. Блестяща усмивка, хубава физиономия, физика на мускулест бок. Типът модерен мъж, способен във всички области, иновативен шеф на фирма, упорит спортист, внимателен баща, добра партия в леглото. Още ли работиш в Air France? Не. Писна ми от тази професия. Напуснах преди 5 години, за да се подготвя за изпит за начален учител. Преподавам в Белвил в клас с недъгави деца. Тази работа ми носи много. Селин замълча отново. Излезе вятър. Тя потрепери и намести епитрахила с перлено сиви от блясъци, който покриваше деколтето й. Роклята и карвен, с презрамки от фина дентела, оставяше да се вижда на рамото и татуировка с формата на танцова стъпка. Символ, който на времето означаваше нещо за тях, но сега изглеждаше нищожен. Знам много добре какво си мислиш, Итан, чиновническа работа, къща в предградие, мил незначителен съпруг. Казваш си, че съм станала това, в което не исках да се превръщам. Изненадан от забележката й, той каза с приятелски тон. Не, лъжиш се. Направила си изборите, които те устройват и аз съм щастлив за теб. Престани с глупавите думи, избрах това, което винаги си ненавиждал, семейството, стабилността на двойката, ежедневния живот. Тя беше повишила тон и част от гостите погледнаха внезапно в тяхната посока, питайки се кой беше този тип, когато никога не бяха виждали и който ядосваше младоженката четвърт час преди церемонията. Най-вече мисля, че тук не ми е мястото, отбеляза Итан. Честно да си кажа, не разбирам много добре защо ме покани. За да ми направиш подарък. Подарък. Подаръкът ти ще бъде да ми кажеш най-накрая истината. Каква истина? Причината, заради която ме напусна. Той отстъпи назад, чувствайки се застрашен. Вече говорихме за това. Не, не сме говорили. Ти ме постави пред свършен факт. Всичко продължи 3 минути, аз си тръгнах и повече не сме се виждали. Итан се опита да избегне разговора. В живота не всички въпроси намират отговори. Престани да говориш като в книгите си. Къде си мислиш, че се намираш? В роман на Пауло Коелю? Запази си хубавите думи за телевизията. Итан поклати глава. Виж, това вече е минало, произнесе той бавно. Заедно не бяхме щастливи. Ти искаше обвързване, деца, сигурност. Всичко, което не можех да ти дам. Селин извърна поглед. Зое, най-добрата й приятелка, и направи знак да побърза, посочвайки и часовника си. Свещеникът тък му беше пристигнал и гостите започнаха да се настаняват по столовете в градината. Ще си тръгвам, каза Итан, хващайки ръката й, за да й каже довиждане. Пожелавам ти много щастие. Въпреки намерението си, той остана неподвижен, с ръка в нейната, с поглед, зареян в далечината. На заден план, линията на небостъргача се очертаваше зад ярките цветове на есента, които избухнаха в фойерверки, съчетаващи вариации на жълто, лилаво и оранжево. Колкото повече Итан отлагаше тръгването си, толкова повече усещаше тежестта на погледа на гостите, които си задаваха въпроси относно присъствието и държанието му. Той пусна със съжаление ръката на Селин и запали нова цигара. Запазил си този лош навик, констатира тя. Мислех, че никой вече не пуши в Нью-Йорк. Ще бъда последния отказал цигарите, каза той, издишвайки кълбо дим. Ако се мислиш за много умен. Стив Маккуин пушеше, Джеймс Дин пушеше, Джордж Харисън пушеше, Кшиштоф Кешловски, Албер Камю, Нат Кинг Кол, Серж Генсбур. Те всички са мъртви, Итан, нежно отбеляза тя преди да му измъкне фаса от устата и да го хвърли във водата. Един жест от миналото, проявено внимание от нейна страна както някога, когато се грижеше за него. Когато думата бъдеще имаше още смисъл за тях. Но Селин не се поддаде на емоцията. Гледах те по телевизията тази сутрин. Трудно е да не те виждам в този момент. Ти си навсякъде, в предаванията, в списанията. Той я погледна въпросително. Тя се поколеба и реши да изиграе последния си кос. Мисля, че не си добре, Итан. Въпреки успеха си, мисля, че не си щастлив. Той свъ си вежди. Какво знаеш ти? Спомняш ли си защо се влюбихме един в друг? Спомняш ли си защо това между нас беше толкова силно?
защото бях способна да виждам в теб неща, които другите не забелязваха. И същото се отнасяше и за теб. Той отхвърли аргумента. Това бяха глупости, неща, които си разказвахме, за да направим като по филмите. Знаеш много добре, че съм права. Виж, съжалявам, че ще те разочаровам, но знай, че всичко е наред в живота ми. Богат съм, известен, завиждат ми на положението, имам яхта, къща в Хемптън. Какво доказва това? Той стоеше пред нея, едновременно смутен от аргументите и имащ желание да се защити. Щом като си толкова добра, кажи ми какво не е наред в живота ми. Нищо не е наред, Итан, животът ти е празен и самотен. Сам си, нямаш приятели, семейство, желания. И най-тъжното е, че напълно съзнаваш това, но не правиш нищо да го промениш. Той насочи пръст към нея, отвори уста да се оправдае, после се отказа, както се отказа и да й разкаже какво беше преживял няколко часа по-рано, когато Джеси се самоуби почти пред очите му. Ще закъснееш, само констатира той. Пази се, Итан, отговори тя, отдалечавайки се. Беше изминала вече няколко метра, когато се обърна. Чух какво каза тази сутрин в предаването ти, тази идея за точката, от която няма връщане. Той я погледна въпросително. Тя не отговори веднага и след като се поколеба, му отправи нещо като предизвикателство. Виждаш ли, в нашата история, точката, от която няма връщане е след 10 минути. 8. Точката, от която няма връщане. Късметът е като Тур де Франс, чакаш го дълго и отминава бързо. Диалог от филма Невероятната съдба на Амели Пулен от Жан Пиер Жоне, Сентрал Парк Боатхаус, събота 31 октомври 14.05. Градината на ресторанта беше оформена с боядисани дървени столове, очертаващи централен участък, който водеше до открита платформа. При звуците на Here Comes the Sun, бащата на Селин мина по алеята с цветя, за да закара дъщеря си до алтара, зад който стоеше доброжелателен свещеник, който започна празненството. Скъпи мой, днес сме се събрали, за да отпразнуваме в радост и молитви свещения съюз между една жена и един мъж, обещали да се обичат, да. Итан не успяваше да напусне Боатхаус. Седнал на един от високите столове около бара, той наблюдаваше церемонията с крайчеца на окото си, размишлявайки за последните думи на Селин. Какво точно искаше да му каже тя с това загадъчно изречение? И защо беше избрала Here Comes the Sun, песента на Джордж Харисън, за влизането си? Песен, която той беше пуснал преди, уточнявайки, че за него, слънцето беше тя. Единственият човек, който осветява живота му. Какви глупости говори човек, когато е влюбен? Въздъхна той, поръчвайки още една водка, надявайки се алкохолът да смекчи малко мъчението му. Скъпа Селин, скъпи Себастиен, след малко ще направите важен избор. Избор, който поискахте да бъде с благословията на Бог. Защото ти, Господи, ти държиш в ръцете си нашия живот, ти, който си единствен господар на миналото, настоящето и бъдещето, ти, който даде на Селин и Себастиен любовта, която ги свързва. Тя го беше предупредила, в нашата история, точката, от която няма връщане е след 10 минути. След 10 минути ще бъде омъжена, след 10 минути вратата ще се затвори окончателно. Последно повикване, последен шанс. В този ден на надежда, отношенията ви ще поемат по нов път, за да се засилят и развият. В този ден на надежда, Селин и Себастиен, ще потвърдите любовта си, привързаността си и уважението си един към друг. Всички ние, които сме се събрали тук, ще бъдем свидетели на вашето обвързване и нашата мисия е да ви изразим подкрепата и съдействието си. Итан стана от стола си и се приближи до градината. Чувстваше се сам, изоставен от всички. Виеше му се свят. Пак тази остра мигрена, която го измъчваше от сутринта и която се беше засилила след смъртта на Джеси, часовете, когато полицаите го разпитваха и двете водки с мартини. Обзет от страх и студ, той закопча сакото си и се контролираше да не залита. Пред двойката бъдещи младоженци, свещеникът вече говореше по-тържествено. Сватбата има за цел да отпразнува съюза между мъжа и жената. Тя служи за предпоставка за създаването и отглеждането на деца и за взаимна подкрепа, в богатство и в бедност, в здраве и в болест. Селин беше права да му посочи абсолютната празнота в съществуването му. Затворен в кулата си от самота и разрушителен индивидуализъм, Итан го нямаше за никой. Споделянето, любовта, нежността, чувства, които му бяха станали чужди.
Изведнъж си даде сметка, че няма нито един приятел, откакто преди 15 години беше изоставил Джими по улиците на Ню Йорк. Беше направил така, че да е съвсем сам, това беше вярно. За да избяга от незначителното съществуване, което животът му предлагаше, беше изоставил всичко и беше измъкнал силата си от най-дълбоките кътчета на самотата си. Защото той винаги беше смятал, че да си сам, значи да си силен и че, ако обича, ще загуби силата си. Сега разбираше, че нещата не бяха толкова прости, но вече беше прекалено късно. Бракът е сериозен ангажимент, който не се предвижда, нито сключва с лекота, заради каприз или безразсъдно. Това е окончателно тайнство, защото това, което Бог е събрал, хората не могат да разрушат. Ето, точката, от която няма връщане е сега. Дори вече не е след 10 минути, едва след 10 секунди. Защото какво би се случило, ако сега се качеше на подиума, прекъсвайки ги и признавайки на Селин любовта си? В някой филм, това щеше да направи добро впечатление. В някой филм, всичко щеше да се уреди за 3 минути, в някой филм, Итан щеше да бъде позитивен герой, победител, свободен. Но това не беше филм и той беше всичко друго, но не и герой. Той се беше оставил на съдбата, разкъсван и обзет от съмнение. Следователно, ако някой от вас знае важна причина за прекъсване на този съюз, нека говори сега или да замълчи завинаги. Нека говори сега или да замълчи завинаги. Изречението отекна в тишината и ехото му сякаш продължи безкрайно дълго. На подиума Селин обърна леко глава, сякаш го търсеше с поглед. Следващата секунда се удължи и за много кратък момент Итан наистина си помисли, че ще спре церемонията. Заради недовършения им романс. Заради очевидната любов. Заради него, заради нея. Но всичко това бяха само думи. Какво щеше да предложи на Селин в действителност? Той отново се замисли за въпроса, който тя му беше задала преди малко. Защо ме изостави? Отговорът му беше уклончив, но истината беше, че самият той не знаеше защо. През седмиците след раздялата им, той беше продължил да мисли, че е заплаха за Селин. Ако беше останал с нея, той беше сигурен, че любовта му щеше да се превърне в отрова, в граната, в кинжал. В началото това убеждение му носеше известно успокоение. Точно в този момент се беше отдал изцяло на работата си. След това се беше срещнал с Лорета Краун и беше станал известен. Докато се издигаше по социалната стълбичка и болката намаляваше, беше убедил себе си, че страховете му бяха плод само на въображението му, лесен начин да се отрече факта, че се беше държал като негодник. Истината бе, че беше изоставил Селин, както някога беше изоставил Мариса и Джими. Защото не искаше да зависи от никой, защото искаше само да бъде свободен, свободен от всякаква принуда и от всякаква отговорност. Да правя каквото искам, когато искам, както искам. И наистина, за известно време, беше вкусил тази свобода. Но с успеха и парите беше дошъл също и цинизмът, придружаван от измамливите удоволствия, алкохол, жени, дрога, хазарт, докато повече не можеше да понася в какво се беше превърнал. Сега, когато животът му се разпадаше и когато се опитваше да бъде откровен с самия себе си, вече не беше сигурен за нищо. Точно преди Селин да произнесе съдбовното да, той отново имаше предчувствие, че е заплаха за нея. Отново почувства същото дълбоко и рационално чувство, за което не знаеше нищо, но което натежаваше от заплахи. Тогава разбра, че ако трябва да поеме само една отговорност в живота си, той искаше да е точно тази, да защити жената, която обича, дори това да означаваше да я отдалечи от себе си. Итан погледна Селин за последен път, сякаш искаше да я запомни завинаги, после извърна очи. Край на любовната им история. Точката, от която няма връщане. След този момент на колебание, церемонията продължи в същия спокоен дух с полагане на клетви и размяна на халки. Оборудвани с фотоапарати и видеокамери, гостите успяха да увековечат най-емоционалните моменти, които после можеха да се видят в сватбеното видео, което младоженците щяха да показват на децата си някой ден и което щяха отново да гледат с насълзени очи на всяка годишнина. Селин, вие взехте за съпруг Себастиен. Обещавате ли му дрън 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 дрън. Носете винаги тези пръстени, символ на вашата любов и на вашата воля да останете верни един на друг.
Докато шаферките минаваха радостни с кошниците да събират даровете, Итан поръча още едно питие и прегледа съобщенията и електронната си поща, които се трупаха на BlackBerry-то му. Обаждания от притеснената Лизи и агента му, молби за интервю, знак, че медийната глутница щеше да се отприщи, клиенти, които се отказваха от участие в семинарите му. Дори не беше изненадан от това. Така стояха нещата в ерата на вирусната комуникация. Една снимка можеше да унищожи репутацията ви на мига. Няколко часа по-рано той беше психологът, който съблазни Америка, а сега се оказа в кожата на убиецът на едно младо момиче на 14 години. Сик Транзит Глория Мунди. Така преминава славата на света. Последното съобщение го известяваше, че колата, която беше на Ел, го чакаше пред Боатхаус. Изпи питието си на един дъх и напусна ресторанта точно в момента, когато Селин, под ръка с съпруга си, вървеше по почетната пътека под дъжд от листенца от рози. Чайнатаун, ЗДВ, ТТ%, 5, Сънцо, изкуството на войната, 9, доктор Шиномицуки разбутваше тълпата, която бързаше по канал Стрит. В този ранен следобед беше много оживено в Чайнатаун. Манхатън, китайски квартал, събота 31 октомври. 14.32. Кварталът приличаше на бръмчащ и пъстър кошер. Навсякъде очарователни и отвратителни аромати на подправки, миризма на загоряло ядене, на камфор и сандалово дърво. Навсякъде изложени най-различни стоки, дълнокачествени дреболии, копринени изделия, фенери, гълъбови гнезда, сбръчкани гъби, сушени раци, пиратски DVD, фалшиви чанти Вюитон за $10, фалшификати от всякакъв вид. Говореше се на кантонски, мандарин, бирмански, филипо, виетнамски. Човек би си помисли, че се намира в Хонг-Конг, Шанхай, Гуанчжоу. Китайската територия се беше развила около Мод Стрит в десетина блока, около Конфуциус Плаза, на две крачки от Литъл Итали. Това беше известен квартал с тесни улици, оградени от малки цветни блокове с чугунени стълби. В средата на 19 век, когато първите китайски моряци, скоро към тях се присъединили сънародниците им от Калифорния, наети за строежа на железниците, започнали да инвестират в тази част на Lower East Side, ползваща се с лоша репутация, никой не си представил, че мястото ще се превърне в най-важната китайска територия на западния свят. През последните години, в процеса на разширяване на китайската империя в световната икономика, Чайнатаун дори беше погълнала Литъл Итали, стария италиански квартал, който днес вече беше само смалена атракция на Мълбъри Стрит, около няколко ресторанта за туристи. Шиномицуки слезе бавно към Колумбус парк и си направи почивка в малък ресторант на Мод Стрит, където имаше навика да се отбива. Настани се в дъното, срещу златна статуя на Буда. Сервитьорката му сервира безплатно чаша зелен чай преди да донесе количка с голям асортимент димсъм, сервирани в малки бамбукови кутийки. Шиномицуки избра равиоли на пара, мариновани пилешки крака и две топки ориз, увити в сусам. Опита яденето под ведрия и съзерцаващ поглед на Сакияму ни 6. Шиномицуки започваше работа чак след час, но винаги пристигаше по-рано в болницата. Това беше неговият начин да се настрои за работа, да се концентрира, което беше задължително за дейността му като хирург. Днес беше на работа в спешна помощ и, както всяка година, вечерта на Хелоуин щеше да докара в болницата доста ранени, пияници и катастрофирали. Шино приключи вечерята си с наведени очи. От време на време се осмеляваше да надигне глава, за да наблюдава движението на красивата сервитьорка с закачлива усмивка. Той не беше безразличен към нея. Ако я поканеше да излязат някоя вечер да посетят последната изложба на Мома, да отидат на кино или на караоке, беше почти сигурен, че тя ще приеме. Но Шиномицуки от доста време се беше отказал от всякакъв любовен живот. Беше избрал да живее във вътрешен мир, далеч от терзанията на желанието и страстта. Тъй като човек жене това, което посее, той беше посветил съществуването си на това да изчисти кармата си. Разбира се, всички тези благотворни действия нямаше да приключат в този живот, но нямаше значение, щеше да почака следващия и тези след това. Цикълът на ражданията и преражданията трябваше да се разглежда за векове и векове напред преди да се надява да достигне пробуждането. Той стана от масата и излезе на оживената улица, за да се остави на тълпата, която слизаше по Мод Стрит, да го поведе. За 10 минути той стигна до болница Сент Джуд, на ъгъла на Чайнатаун и на Финаншъл Дистрикт.
Беше започнал смяната си от 3 минути, когато един мъж, на края на силите си, отвори вратата на болницата и припадна в фоайето. Костюмът му, Прада и ризата му Оксфорд бяха черни от кръв. Манхатън, Сентрал Парк, събота, 31 октомври, 20 минути по-рано. Ето колата, която запазихте, господине. Итан взе ключовете, които му подаде младият служител и погледна с изпълнен със съмнение поглед старото червено Ферари, модел от 80-те години, паркирано на паркинга на ресторанта. Само това ли можахте да намерите? Попита той, подписвайки формуляра за наемане на колата. Претрупани сме с работа, заради стачката на такситата, извини се младият мъж. Итан се настани на волана на античното 308 GTS, правейки физиономия. Изглеждаше като Том Селек в първите епизоди на Магнум. Хавайската риза и фалшивите мустаци в багажника ли са или в кутията за рукавици? Моля. Няма значение, много сте млад, отговори, потегляйки. Излезе от Сентрал Парк през Пето Авеню. В този благоприятен за пазаруване след обед тротуарите на най-известното авеню в света бяха препълнени и липсата на таксита, което причиняваше хаос в града, създаваше измамното впечатление у пешеходците, че могат да пресичат улицата без никаква опасност. На волана на старото V8 Итан слезе към Батъри Парк. Мислите му не бяха съсредоточени в шофирането, а болезнено се рееха в здрачна магма или се смесваха с образи на Селин, блестяща в сватбената си рокля, както и на Джеси, с пръснат череп и обърнати очи. Малко преди Медисън Скуер той забеляза Оргомен Хамър 4x4 с тъмни стъкла, който беше опасно близо зад него. В същото време два тъмни автомобила започнаха да го изпреварват, единият от дясно, другият от ляво. Притиснат, Итан няколко пъти натисна клаксона, но в Нью-Йорк звуковото предупреждение се сливаше с общия шум и никой не му обръщаше внимание. Той опита да ги заплаши, но двете коли останаха блокирани на неговото ниво. Той опита да усили, нападателите му го настигнаха. Той смело натисна спирачките, Ферарито си следваше пътя, но беше ниска и дълга кола и хамърът я удари мощно като танк. Внезапно колата от лявата му страна усили много и застана пред него, отваряйки му по този начин път за бягство и той избяга към Купър Скуер. Но това се оказа капан. Трите автомобила бяха предвидили поведението му и заедно обърнаха, приклещвайки го като в сандвич, докосвайки го леко по бронята, което го принуди да намали и да спре по болъри. Итан едва успя да откопчае колана си и вече две горили с походка на агенти от ФБР го нападнаха, хващайки го през раменете и без да внимават го метнаха отзад в хамъра. Манхатън. Две седмици по-рано луксозен апартамент на Рокфелер Център. Салонът е огромна стая, поне 300 квадратни метра, обзаведен като хале и заобграден от огромни стъклени врати и прозорци, предлагащи обширна гледка към Нью-Йорк. Ретро, но комфортна обстановка. В един ъгъл на стаята пианист импровизира доста блестящо няколко джаз мелодии. Около огромна лакирана маса, 7 мъже и една жена играят покер от началото на вечерта. Мъжете са спазили установения дрес-код и всички носят смокинг. Жената, напротив, е облечена по провокативен начин с търсен ефект. Дънки на известна марка с колан от астраган, леопардови обувки от лакирана кожа, дъговидна памучна риза от поплин, тежко висящо бижу в форма на глава на пантера. Тя раздава картите, макар че конкретно е крупие, което разпределя картите. Итан седи срещу нея. Той е събрал най-много жетони от началото на играта. Беше се научил да играе покер в юношеството си заедно с приятеля си Джими. През годините стана солиден играч. Дори много пъти участва в световни покер серии, световните първенства в Лас-Вегас, където стигна на два пъти до финалната маса на No Limit Hold'em. $1000. Придоби истински опит и е много добър в разгадаването на поведението на другите играчи. Дебне за всичко, погледа на противниците, позицията на ръцете им, движението на телата им, кръвта, която бучи в слепоочията им. Умее също да бъде търпелив, да издържа на напрежение, да взема бързо решение, да заблуди противниците си, прикривайки страха си. Двамата играчи вляво от жената махат излишните си карти и крупието раздава по две карти на всеки играч, като само те знаят какви са им картите. Итан удължи удоволствието с няколко секунди преди да види картите си. През последните седмици много губеше, но тази вечер късметът отново е на негова страна. След като забави възможно най-дълго поглеждането на картите, най-накрая надникна, старайки се да ги крие с ръка.
Падат му се асокаро и асоспатия. Веднага усеща как посла му се ускорява. Две аса, известната American Airline, най-добрата ръка за начало, тази, която се пада веднъж на 200 пъти. Наддаването започва и следва посоката на часовниковата стрелка. Когато е ред на младата жена да говори, тя прави реланс без дори да обърне картите си. Тогава Итан разбира, че тя има намерение да играе на сляпо, най-висша степен на риск и сплашване. Тя се казва Максим Джардино. Дъщеря е на един от богатите спонсори в града. Известна е със склонността си към блъф и с фантастичната си игра, която дестабилизира тези, които нямат финансови средства. Още от първото раздаване, половината от играчите на масата се отказват и играта продължава само с четирима. Тогава крупието отделя най-долната карта от тестето, после раздава флоп. Трите карти, обърнати на масата, видими и общи за всички играчи. Заедно с техните две скрити карти, щяха да послужат за съставянето на най-силната възможна ръка. Картите са поп-купа, шестица-купа и валепика. Итан прикрива разочарованието си. Това раздаване не подобрява първоначалната му ръка, макар и двете му аса да са добра комбинация за игра. Ново залагане. Максим все така не поглежда картите си и наддава. Пети играч се отказва. Итан отговаря на наддаването. Той знае, че, противно на това, което са ни казвали за покера, това не е игра на късмета, а игра на душата, комплексна и хитра, истинска метафора на живота, която ви изправя пред опасността, съблазента, блефирането и в която умението да предвиждаш вероятностите е много по-важно от късмета. За момента, вероятностите са на негова страна. Отново раздавачът на карти взима най-долната карта от купа, преди да обърне нова карта. Картите са поп-купа, шестица-купа, валепика и десятка-пика. Този път, рискът и възбудата са достигнали връхната си точка. В този момент, той знае, че има по-малко от 1 към 10 шанс да получи 5 карти от последователни редици. Един шанс от 10, че следващата обърната карта ще бъде дама, което ще му осигури квинта заедно. Сасата, почти сигурен пропуск към победата. Следващото залагане започва с отказването на шестия играч. Вече са само двама, Итан и Максим, която все така не е обърнала картите си. Залогът надминава вече милион долара и Максим няма намерение да спре до тук. Те играят без лимит при залагането и с право на свободно удвояване на залога. Всеки път, когато Максим удвоява, Итан прави същото, докато не им свършват жетоните пред тях. Тогава тя му предлага да залагат пари в хода на играта и да спрат преди крупието да обърне последната карта. Картите са поп-купа, шестица-купа, валепика, десятка-пика и дама-купа. Той стои невъзмутим, с фиксиран поглед към петте карти на масата. Пред него Максим измъква цигара от чантичката си с форма на метален питон. Тя се наслаждава на момента, който бележи началото на истинската игра, защото, в крайна сметка, всичко се свежда до това. Конфронтацията с това дали си сгрешил. Последното наддаване скача прекалено много, смесица от дързост и съблазен. В това лице в лице всеки е дошъл да търси нещо различно. За него, пътуване към себе си, конфронтация с детските си страхове, опит да забрави една изгубена любов и въображаемо търсене на светлина в нощта. За нея, опасността, желанието за изтребление, фантазията на молитвата. В момента има повече от 5 милиона долара на масата. Итан е заложил близо 2 милиона. Сума, която няма, но какво значение има, след като ще спечели. На ум той визуализира ръката карти, с която смята да спечели, квинта аса. Картите на масата са поп-купа, дама-купа, валепика и десятка-пика. Той се чувства толкова добре, че му се иска този момент да продължи по-дълго. Дори си позволява лукса да мисли за това, какво ще прави с парите, които ще спечели. Но вече е време за приключване, време да покаже най-добрата си ръка карти. Спокоен, той разстила картите си на масата. После е ред на Максим. Това е един странен момент, защото младата жена все още не е видяла картите си, Двамата заедно ще разберат какви са те. Тя обръща двете си лични карти, четворка купа и девятка купа, и ги комбинира с общите карти, за да направи следната ръка. Поп купа, шестица купа, четворка купа, девятка купа, дама купа. Боята е купа. Пет карти с еднаква боя, по-силна ръка от квинтата. Максим вдига очи към Итан и получава брутално и неочаквано удоволствие, каквото само покерът може да й даде. Итан стои безчувствен в поражението си, но ясно си дава сметка, че се е забъркал в големи неприятности.
Първият юмручен удар му разкървави носа, вторият му смаза черния дроб, третият – стомаха. Манхатън. Днес, отзад в Хамъра, Итан преживяваше истински побой по правилата. Черни очила, четвъртите челюсти и юмруци на терминатори, двама мъже в черно го държаха да не мърда, докато третият разбойник го караше да съжалява, че не си е платил дълговете от покера. Биячът не изглеждаше толкова добре облечен като двамата си колеги, но беше по-стилен. Гол под сакото си от смокинга, с кълбойска шапка на главата, дълга и мазна коса, брада на три дни, приличаше на карикатура на садистичен палач и сякаш му доставяше удоволствие да върши работата си. В началото на ударите, Итан инстинктивно стегна корема, но ударите идваха с такава бързина, че накрая се отпусна. Сега просто се молеше това да не продължи много. Още колко време щеше да издържи на този побой? Кръвта, която течеше от носа му като от чешма, изцапа дрехите му и найлоновото покривало, с което горилите си бяха направили труда да покрият задната седалка на 4X4. Впрочем, колата беше тръгнала отново, защитена от непрозрачните стъкла. Най-накрая дойде един момент, в който палачът се измори. Госпожица Джардин очака парите си от 15 дни, констатира той, галейки болезнения си юмрук. Аз скоро ще ги имам, задъха се Итан, но трябва ми. Трябва ми още време. Вече имаше време. Това е огромна сума. Не мога да намеря 2 милиона просто така. От днес стават 2 милиона и половина. А, не става. В твой интерес е да стане, обясни той, удряйки го силно в стомаха. Този път Итан имаше чувството, че нещо в него се счупи. Едновременно двамата агенти разхлабиха хватката си, оставяйки жертвата си да се стропали между двете седалки. Той затвори очи от болка. Как щеше да намери тези пари? На теория беше богат. От консултациите му, семинарите, прочутите издателски договори, парите валяха. Но той водеше скъп начин на живот и най-вече беше инвестирал голяма сума като акционер в строежа на луксозен център за медицински грижи, близо до Майами. Ултрамодерна клиника, специализирана в лечение на зависимости, която може би щеше да му донесе богатство, когато започнеше да работи, но която, за момента, му струваше много пари. Можеше да продаде наследството си, но нямаше да е достатъчно. Яхтата му, купена на лизинг. Колата му, имайки предвид състоянието й. Борсовите му инвестиции, те доста се обезцениха заради ипотечната криза. А най-лошото несъмнено щеше да дойде с снимките от смъртта на Джеси, които се въртяха по всички телевизии. Това впрочем явно беше забързало по боя му. Докато на Итан му вървеше, Джардино го бяха оставили на мира, но бяха разбрали, че късметът е на път да се промени. Добре, тези пари имаш ли ги или ги нямаш? Попита с нетърпелив глас палачът му. Итан се изправи с мъка и обърса носа си с края на ризата си. Ще ги намеря, увери той, но не веднага. Трябва ми. Колко време? Поне 2 седмици. 2 седмици, измърмори той, 2 седмици. Той извади от джоба си голяма пура, която отхапа без да я запали. После затършува в метално чекмедже, откъдето извади нещо като дълги щипки с извити краища. Въздъхна и веднага двамата агенти Смит хванаха Итан да не може да мърда. Поедрият хвана дясната му китка и я насочи към шефа си. Въоръжен с щипките си, той се опита да защипе един от пръстите на Итан. Терапевтът се съпротивляваше и стисна пръсти в юмрук, но беше напразно. Не и дясната ми ръка, не и показалеца ми. До последния момент Итан мислеше, че онзи блафира и че само иска да го изплаши. Едно нещо беше да го смажат от бой, съвсем друго да му отрежат пръста, а Джардино трябваше да спазват определена почтеност. В крайна сметка може би трябваше да се поинтересува повече за тях. Чу се глухо щракване и в следващия момент Итан констатира, че показалецът му беше напуснал ръката му, за да падне в найлоновото покривало. Измина половин нереална секунда, през която, все още не усещайки болката, му беше възможно да вярва, че всичко това не се е случило. После кръвта бликна и болката стана непоносима. Итан нададе вик, но това не беше краят на мъките му. 2 седмици, 2 пръста. Реши хладнокръвно мъчителят му. Той хвана големия пръст на Итан с ужасния си инструмент. И бъди доволен, че не ти режем нещо друго, увери го той, стискайки с всички сили щипките. Когато и вторият пръст падна, зрението на Итан се замъгли.
Цялото му тяло страдаше, не му достигаше въздух, защото нанесените му преди няколко минути юмруци му пречеха да диша отново нормално. Тък му щеше да припадне, когато хамърът рязко наби спирачки. Плъзгащата врата се отвори и двете горили го хвърлиха на един слънчев тротуар преди да потеглят отново, скърцайки с гуми. С лице в праха, Итан нямаше сили да стане. Смътно долавяше виковете на тълпата и шума от движението, но усещаше, че си отива. Щеше ли някой да му помогне или щяха да го оставят да умре просто така насред улицата? Борейки се с всички сили и с енергията на отчаянието, той успя да се съвземе. Трудно стана, внимавайки да не се подпира на ранената си ръка. С мъка потърси отрязаните си пръсти по тротуара. Взе единия, после втория. Сложи ги в здравата си ръка. Слакът избърса кръвта, която продължаваше да тече от носа му. Най-вече да не гледа раната си. Около него една неспокойна тълпа го наблюдаваше. По-голямата част бяха азиатци, но имаше също и туристи. Беше в Чайнатаун. Огледа се по-внимателно, забеляза известната наклонена улица до Йер Стрит, там, където тройките някога имаха навика да си уреждат сметките, убивайки се с лекота. Със сигурност тези нападатели имаха съмнителен хумор. Побързай! Той почти не познаваше квартала, но трябваше да върви бързо. С двата си пръста в ръка, той стигна до Мод Стрит, една от основните артерии на квартала. Бягаше на посоки, трескав, задъхващ се, изгубен в хаоса от енигматични идеограми. Сред многото магазини, обградени от табели и мигащи неонови светлини, той забеляза магазин за билки, който предлагаше на витрината си изсушени морски кончета, както и чудодейно лекарство против птичи грип. Той бутна вратата на магазина и обходи с поглед вътрешността. Десетина пластмасови кутии бяха пълни с корени, стъбла, цветове и листа на поне 50 вида различни растения. На Итан му трябваше известно време, докато забележи това, което търсеше. Пластмасови торби с цип, в които клиентите отнасяха скъпоценните си боламачи. Той взе една от тях и сложи в нея двата си отрязани пръста. Побързай! С торбата в ръка, той изхвърча навън по посока Мълбъри Стрит и ресторантите й. Той ги прегледа един по един, докато най-накрая намери щанд с прясна риба. За малко да припадне пред витрината, но успя да се задържи прав, мобилизирайки последните си сили. Отмести една едра риба мечоносец, поставена върху парченца лед и събра възможно най-много ледчета в една от бамбуковите кутии, оставени на маса на терасата, която обикновено се използваше за варене на пара. За да избегне спонтанната и необратима гангрена на отрязаните му пръсти, той потопи затворената с цип торбичка в леда и затвори капака на кутията. Сега бягай! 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 Чайнатаун, един съботен следобед като всеки друг. Чайнатаун, град в града с свои правила и кодове. Чайнатаун и компактната му тълпа, надписите на китайски и пагода покривите. В свежестта на Колумбус парк стари китайци се съревновават, играйки на стървено маджонг. Други, по-самотни, изпълняват бавни, но прецизни хореографии на Тай Чи Чуан. По Чатам Скуер, близо до будисткия храм, един мъж бяга останал без дъх. Целият е в кръв и пот. Усеща остра болка в хълбуците, има два пръста по-малко, счупено ребро, ранени черен дроб и стомах. Сълзи се стичат по бузите му и се смесват с кръвта. Нормално би трябвало да се строполи там, заради умората, заради ударите, заради травмата, но той продължава да бяга с бамбукова кутия в ръцете си. Странно е. В момента изживява най-лошия ден в живота си и несъмнено е близо до смъртта, обаче точно в този момент, колкото и невероятно да изглежда, се чувства по-жив от всякога. Той знае, че току-що, на тротуара, стигна дъното на бездната, в която пропада от много месеци. Но той се изправи, даде този начален тласък, който му позволи да не потъне. Още не знае дали това ще бъде достатъчно, за да се издигне отново на повърхността и да се измъкне от лошото. Може би не. Може би вече е преминал точката, от която няма връщане. За момента, мисли само за едно нещо, да стои изправен, за да продължи да бяга. Да бяга до болницата Сент Джуд, чиято врата ще отвори след няколко секунди преди да се строполи в фоайето. С костюма си прада и ризата си Оксфорд, черни от кръв. 10 непосредствена карма. Този, който знае, че знае, слушай го. Този, който знае, че не знае, образовай го. Този, който не знае, че знае, пробуди го. Този, който не знае, че не знае, избягвай го.
Китайска поговорка. Болницата Сенджут, събота, 31 октомври 15:25. Доктор Шино Мицуки прегледа внимателно ранената ръка, на която успя да спре кървенето. Той я превърза с стегнат бинт преди да почисти двата отрязани пръста, които сложи върху непромокаем компрес върху ледчета. Те бяха докарани в добро състояние, пациентът, който още беше в безсъзнание, се беше сетил да не ги слага директно в леда, избягвайки по този начин да навреди на останалите без кръвоснабдяване тъкани. Сега щеше да действа бързо, но не и прекалено бързо. Шино отдели няколко минути, за да прецени стабилността на едно присаждане. Разрязването беше чисто, което беше по-добре от премазване или изтръгване. Възстановяването на един имплантиран пръст зависеше много и от нивото на ампутация. Най-голям процент на успех имаше при присаждане в основата на пръста, но точно тогава неподвижността и безчувствеността бяха най-често срещани. Пациентът беше загубил много кръв, но той беше още сравнително млад, заради което можеше да се надяват на функционално възстановяване. Обаче пакетът цигари, който се подаваше от джоба на сакото му, не беше никак в негова полза, тъй като насищането с тютюн благоприятства атеросклерозата и увеличава риска от тромбоза на кръвоносните съдове. «Докторе, какво ще правим?» Попита шефа си медицинската сестра, която му беше асистирала при поемането на отговорност. Шино се поколеба за миг преди да отговори. «Ще пробваме с операция». Докато попълваше протокола за локална анестезия, той не можеше да спре да си задава въпроси относно произхода на тази рана. На теория трябваше да се обади на полицията, ако подозираше агресия или акт на измъчване, а очевидно този тип не си беше отрязал два пръста, докато коси моравата на градината си или докато майстор е тъжерка за стаята на хлапетата си. 17:30. Най-вече не мърдайте. Когато Итан отвори очи, Шино Мицуки работеше вече от 2 часа. Беше стабилизирал двете фрактури с винтове и сега се мъчеше да зашие кръвоносните съдове и нервите. На Итан му отне известно време, докато се съвземе напълно. Умът му вече беше само мъчителен лабиринт, в който се редуваха страховити картини. Джеси, Селин, мистериозната червенокоса жена, двамата лакеи с вид на агенти от ФБР, клонингът на Кустурица и ужасните му щипки. Пръстите ми. Притесни се той изведнъж, обръщайки се към лекаря. Тук са, успокои го Шино. Вие сте само под местна упойка, така че не мърдайте. След като се погрижи за сухожилията и нервните обвивки, хирургът започна да гледа внимателно под микроскоп, за да възстанови кръвоносните съдове с конец и глас размер 1/100 от милиметъра. Операцията продължи още 3 часа, прекъсвана от време на време от размяна на реплики между лекаря и пациента му. 18:05. Боли ме, оплака се Итан, посочвайки корема си. Шино отбегна оплакването. Целият ни живот е едно страдание. Да се родиш, означава да страдаш. Да остарееш, значи да страдаш. Да загубиш любовта, значи да страдаш. Да умреш, значи да страдаш. 18:52. Тъй като Итан беше неспособен да остане неподвижен, Шино му се скара строго. Има прекалено много нетърпение и прекалено много гняв във вас. За да се извини, Итан повдигна рамене, навеждайки глава. Гневът, повтори Шино сякаш на себе си, той ще ви убие. Гневът е здравословен, защити се Итан. Гневът е бунт. Азиатецът поклати глава и за момент вдигна очи от работата си, за да погледне строго пациента си. Гневът е незнание, а незнанието е страдание. 19:28. Без да си дава вид, че го интересува, Шино се реши да зададе на Итан въпроса, който изгаряше устните му и който вече му беше задала медицинската сестра, но който беше останал без истински отговор. Тази рана, как се получи? Вече ви казах, беше инцидент. По вина на кого? По вина на съдбата, отговори Итан, мислейки си за Къртис Невил, обезпокояващия шофьор на такси, когато беше срещнал по-рано този следобед. Съдбата не съществува, отсече хладно Шино. Съдбата е извинение за тези, които не искат да поемат отговорност за живота си. Хирургът сякаш за момент отново се канеше да замълчи, но не се сдържа дълго да не продължи да развива мисълта си. Истината е, че човек жене това, което посява. Такъв ли е законът на кармата? Да, това е правилото, отговори убедено лекарят. Добродетелните действия водят до щастие, зложелателните – до страдания. Той изчака да минат няколко секунди преди да добави.
или в този живот, или в следващия. Итан замълча. Какво да отговори на един хирург, който се изразяваше като учителя Джедай Йода? В будизма изчистването на кармата винаги го беше интересувало. Да осъзнаваме грешките си, да имаме угризения на съвестта заради тях, да приемаме идеята, че няма да ги повтаряме, да ги изкупваме. Гледано от този ъгъл всичко изглеждаше просто, но да се приложат тези принципи беше друга история. Думите на лекаря го връщаха към противоречивата реч, която му държа няколко часа по-рано Къртис Невил, шофьорът на таксито, убеден, че всички наши действия са белязани от печата на съдбата. Каква свобода на действия имаме в хода на нашето съществуване? Съдбата или кармата управляват наистина живота ни? 20.52. Операцията тъкмо приключи. Облечен с болнична нощница, Итан лежеше на леглото в индивидуална стая. Система от катетри снабдяваше тялото му с аналгетици и антикоагуланти. Навън нощта беше настъпила без той да забележи. Доктор Шиноми Цуки влезе в стаята му за последни указания. Държеше в ръка пакета Малборо, който беше взел от сакото на Итан. Само от една цигара може да получите артериален спазъм, заплаши го той. Беше се доближил до леглото и преглеждаше ръката на пациента си, натискайки леко оперираните пръсти, за да провери бледорозовия им цвят и топлината им. Ох! Само една цигара и ще застрашите живота на пръстите си. Само един от тези буклуци и ще провалите работата ми от целия следобед. Разбрано. Присаждането е много крехко, продължи хирургът. Трябва да се изчака десетина дни, за да разберем дали имплантираните ви пръсти ще функционират. Добре, да кръстосаме пръсти тогава, каза Итан, за да разведри атмосферата. Но Шино дори не усети шегата. Лицето му изразяваше все същата сериозност. Итан потърси погледа му и го намери след няколко секунди. Благодаря за това, което направихте, просто каза той. Лекарят извърна очи. Ще ми се да можех да ви помогна повече, каза той, заставайки пред огромния прозорец. Да ви помогна да намерите пътя, по който да излезете от вашата нощ, пътя, по който да излезете от вашето незнание. Точно това е. Хирургът каза само общи неща, обаче Итан имаше ясното чувство, че той знае повече за него, а не искаше да го признае. Беше почувствал същото нещо преди малко по време на срещата му с таксиметровия шофьор. От това двусмислие не знаеше дали се намира пред мъдрец или пред луд. Трябва сам да откриете верния път, довърши Шино на прага на вратата. Мъдростта никога не ни се дава наготово. Иначе нямаше да бъде мъдрост. След тръгването му Итан нямаше повече сили да медитира над думите на лекаря. Изтощен, тъкмо щеше да заспи отново, когато блекбърито му извибрира на масичката с колелца до леглото му. Той го взе с здравата си ръка и се опита някак си да погледне мейлите си. Имаше много от Лизи, която го умоляваше да извънне. Щеше почти да го направи, но се отказа. Не, знаеше какво да й каже. Прегледа набързо останалите, атаките на журналисти, анулиранията и се съсредоточи върху едно обемно съобщение, придружено от малък филм в прикачен файл, изпратено от фирмата за охрана на пристанището. Какво още беше станало? Миналата година, след кражба, бяха добавили клауза в договора да му изпращат видеата, когато някой подозрителен се приближеше много близо до лодката му. На екрана забеляза един тип с бейсболна шапка, който чукаше на вратата на кабината на горния мост на яхтата. Картината не беше ясна и не се виждаше кое знае какво. Но в един момент, мъжът вдигна глава и му трябваше само един миг, за да го разпознае. Това беше Джими. Не беше виждал приятеля си от 14 години. Какво правеше от тях, точно днес, когато животът му се разби на парчета? 23.57. Беше почти полунощ, когато Итан отвори очи. Най-накрая беше заспал в спокойствието на болницата без да получи отговор на въпроса си. Малко изкуствен сън, под влиянието на лекарствата, в ритъм с идванията и излизанията на медицинската сестра, натоварена да наблюдава кръвообращението му. Сега се чувстваше по-добре. За пръв път от доста време виждаше по-ясно в живота си. Днес беше преминал през най-лошото, докосвайки с пръст точката, от която няма връщане. На пръв поглед беше загубил всичко – богатството си, репутацията си, любовта си. Но си даде сметка за едно нещо – дали ще бъде Бог, провидението, любовта или семейството. По-голяма част от хората вярваха в няколко големи принципа, които оформяха съществуването им.
Впрочем, а той в какво вярваше? Освен амбицията и парите, той беше съградил живота си без нито една върховна ценност. Но все още можеше да промени това. С усилие се изправи в леглото си. Навсякъде го болеше и костите му сякаш бяха от кристал. Внимателно стана от леглото, мъкнейки след себе си системите. Стаята водеше към малка тераса, предлагаща изглед към Ист Ривър. Навън се чуваше как вятърът свири в нощта и как дъждът вали, смесвайки се с светкавиците. Итан приплъзна крилото на големия врат-прозорец, но остана на прага. Днес беше загубил всичко, но още беше жив. Усещаше най-вече сили да тегли чертата на живота си, както беше направил 15 години по-рано. Сили да започне да диша за втори път, да организира живота си върху нови основи. Щеше да ликвидира всичките си активи, да уреди тази история с дълга, после щеше да напусне Съединените щати. Това изглеждаше лудост, но в този момент той усещаше сили в себе си дори да спечели отново Селин. Най-доброто тепърва предстои. Помисли си той, съзерцавайки хилядите светлинки, които се отразяваха като в огледало в реката. Заради дъжда и вятъра, той не чу шума от вратата, която се отвори. В стъклото забеляза само отражението на движеща се сянка и усети присъствие зад себе си. Когато се обърна, едно оръжие беше насочено срещу него. Кой? Той се вцепени. Стаята тънеше в мрак. Беше невъзможно да различи лицето на нападателя си. Само сребристата дръжка на пистолета блестеше в целия си блясък. Първият куршум го улучи в гърдите, изхвърляйки го на терасата. Смаян, той сви ръка върху корема си. Силуетът тръгна към него с уверена крачка. Кой? Стреля отново. Вторият куршум го уцели в главата. Итан нададе вик от отчаяние и протегна ръце, за да се предпази. Усещаше по лицето си ледената вода от дъжда, която се смесваше с кръвта и му замъгляваше очите. Всичко около него стана мъгла, но той се опита за последен път да види чертите на убийца си. Кой? Трябваше да знае. Третият куршум му пръсна черепа, изхвърляйки го заедно с системите му през перилата. Странно. Няколко секунди преди това той смяташе, че е на прага на ново начало и ето, че беше брутално изтръгнат от света на живите. Кой? Падна от терасата с главата надолу от височина повече от 30 метра. Значи такава беше съдбата му, да се размаже на бетонната плоча на паркинга на болницата. Струваше му се малко прекалено и в проблесналия за миг лъч яснота се запита отново кой можеше да има причина да го убие. Никога нямаше да разбере. Обгърнат от вятъра и мокър от дъжда сякаш виждаше собственото си тяло да се бори в празното пространство. В главата му две картини се появиха една след друга. Първо тази на младото момиче, Джеси, на която не успя да отдели малко време. После един спомен от детството, първата цигара Джими, единственият истински приятел, който някога беше имал в живота си. Каква бъркотия! Жалко, че прекалено често взимаше грешни решения. Жалко, че толкова често пропиляваше живота си. Последната му мисъл беше за Селин, жената, която никога не беше преставал да обича. Беше доволен, че я срещна днес. Беше красива в сватбената си рокля. Красива, но не и щастлива. Потърси в паметта си друг спомен. Снимка, на която бяха двамата заедно в началото на любовта им, правена в един пролетен ден на Уотер Такси Бич, точно срещу сградите Скайлайн в Манхатън. Колкото и клиширано да звучи, те са усмихнати, щастливи, влюбени, доверяващи се на бъдещето. Итан се хвана възможно най-дълго за тази картина. Искаше да умре с нея.